9353-1018,8 известно време попечителските Мелхиседек изучаваха предшествениците на Авраам и бяха уверени в това, че в едно от поколенията ще се появят потомци, отличаващи се с ум, инициативност, прозорливост и премота. Децата на Фара, бащата на Адам, отговаряха на всички тези очаквания. Именно възможността да се установи връзка с тези разностранни деца имаше голямо значение за появата на Ема Кивента в Салим, а не в Египет, Китай, Индия или сред северните племена. 9354-1019,1 Фара и неговото семейство бяха колебливи сторонници на религията на Салим, която се проповядваше в Халдея. Те разбраха за Мелхиседек от проповедта на Овид, финикийски учител, възвестяващ салимските вероучения Фор. Те излязоха от намерението да стигнат до Салим, но братът на Авраам, Нахор, който не беше виждал Мелхиседек, не прояви особен ентусиазъм и ги уговори да останат в Харан. Измина много време от тяхното пристигане в Палестина преди те да се съгласят да унищожат всички донесени със себе си домашни богове, бавно и постепенно те замениха множеството месопотамски богове с единния бог от Салим. 9355-1019,2 Няколко седмици след смъртта на бащата на Авраам, Фара, Мелхиседек изпрати един от своите ученици, Ярам Хетанянин, за да може той да предаде на Авраам и Нахор следната покана. Заповядайте в Салим, за да чуете нашите учения, истината за вечния Творец, и във вашето, братя, благословено потомство ще бъде благословен целия свят. Нахор не приел изцяло Евангелието на Мелхиседек, остана, той построи силен град държава, наречен на негово име. Но племенникът на Авраам, Лот, реши да отида заедно със своя чичо в Салим. 9356-1019,3 След пристигането в Салим, Авраам и Лот се установиха в крепостта, намираща се във възвишенията недалеч от града. Тук те можеха да се защитят от многобройните неочаквани набези на северните племена. В тези времена хетеите, асирийците, филистимляните и други групи постоянно нападаха племената в Централна и Южна Палестина. От своето укрепление Авраам и Лот извършваха чести странствания в Салим. 9357-1019,4 Скоро след като Авраам и Лот се установиха недалеч от Салим, те тръгнаха към долината на река Нил, за да се запасят с храна, тъй като в това време в Палестина имаше суша. По време на тяхното кратко посещение в Египет Авраам откри, че на египетския трон седи негов далечен роднина и възглави два триумфални похода на този цар. Последният период на пребиваване в Египет Авраам и неговата жена. Сара живееха с двора, а преди да напуснат Египет той получи полагащата му се част от трофеите, взети във военните походи. 9358-1019,5 От Авраам се изискваше огромна решителност, за да се откаже от почестите в египетския двор и да се върне към по-духовния труд, започнат от Ема Кивента. Но Мелхиседек го почитаха и в Египет и когато фараонът чу подробния разказ на Авраам, той се обърна към него с настоятелния съвет да се върне, за да изпълни своята клетва, да служи на делото на Салим. 9359-1019,6 Авраам имаше величествени и честолюбиви планове и връщайки се от Египет, запознал Лот със своя замисъл, да подчини целия Ханаан и да доведе неговите народи под властта на Салим. Лот беше посклонен към делови живот, затова, след едно от поредните разногласия, той се върна в Содом, за да се заеме с търговия и животновътство. На Лот не му харесваха нито военния, нито пастирския живот. 9351-1019,7 Връщайки се със своето семейство в Салим, Авраам пристъпи към внимателна подготовка на военните планове. Скоро той беше признат за граждански управител на територията на Салим, под неговото ръководство се намираше конфедерация от 7 съседни племена. С голям труд на Мелхиседек се отдаде да удържи Авраам, който гореше от желание да върви напред и с помощта на меча да обедини съседните племена, за да могат те побързо да узнаят истината на Салим. 9351-1019,8 Мелхиседек поддържаше мирни отношения с всички съседни племена, той не беше привърженик на военните мерки и нито. Веднъж не беше атакуван от армиите, които се движеха в различни направления. Той напълно се съгласяваше с това, че Авраам следва да измисли отбранителна политика за Салим подобна на тази, която беше приета по-късно, но не споделяше стигащите далеч завоевателски планове на своя ученик. Затова техните отношения се прекъснаха, макар че те се разделиха като приятели и Авраам отиде в Хеврон, който той смяташе да превърне в своя военна столица. 9351-2020,1 Благодарение на близките отношения с Мелхиседек Авраам се ползваше с огромно предимство пред упражаващите незначителни царе. Всичките почитаха Мелхиседек и изключително много се боеха от Авраам. Авраам знаеше за техния страх и само чакаше удобен случай, за да атакува своите съседи. Такъв повод стана нападението на някои от тези управители над владенията на племенника на Авраам, Лот, който живееше в Содом.
Чувайки за това, Авраам, начело на седемте съюзни племена, настъпи срещу врага. Дойде реда на неговата армия, която наброяваше над 4000 човека. Командните постове заемаха 318 от неговите лични гвардейци. 9.3.5.1.3.1020.2, когато Мелхиседек узна за обявената от Авраам война, той тръгна на път, за да го разобеди, но срещна своя бивш ученик едва тогава, когато той се връщаше с победа от бойното поле. Авраам твърдеше, че Бога на Салим му е донесъл победата над враговете и настоя за отделянето на 1/10 част от трофеите в Салимската хазна. Останалите 90% той премести в своята столица Хеврон. 9.3.5.1.4.1020.3, след това сражение в Сеидимската долина Авраам стана вожд на втората конфедерация от 11 племена и не само плати 1/10 на Мелхиседек, но и следеше за това така да постъпят и всички околни племена. Неговите дипломатически отношения с царя на Содом, както и този страх, който той навсякъде предизвикваше, доведоха до това, че Содомските и други царе се присъединиха към военната Хевронска конфедерация. Авраам беше действително близо до своята цел – създаването на могъща държава в Палестина. 6. Заветът на Мелхиседек с Авраам. 9.3.6.1.1020.4. Целта на Авраам беше покоряването на Ханан. Неговата решимост беше разколебавана само от това, че Мелхиседек не одобряваше този замисъл. Но когато Авраам вече съвсем твърдо беше решил да пристъпи към осъществяването на своето начинание, той започна да се тързее от мисълта за това, че няма син, който би могъл да стане наследник на бъдещото царство. Той се договори за нова среща с Мелхиседек, именно в хода на тази среща салимският свещеник, зримият син Божий, убеди Авраам да се откаже от своите стремежи към материални завоевания и от тленната власт и да се обърне към духовна представа за небесното царство. 9.3.6.2.1020.5. Мелхиседек обясни на Авраам цялата безсмисленост на борбата с конфедерацията на Аморейте, но недвусмислено даде да се разбере, че безразсъдните обичаи на тези изостанали племена ги водят към самоунищожение, в резултат на което след няколко поколения те ще бъдат толкова отслабени, че към това времето, нараствайки по брой, ще могат лесно да ги победят. 9.3.6.3.1020.6. Тук, в Салим, Мелхиседек официално сключи завет с Авраам. Той каза на Авраам: погледни в небето и преброй звездите, ако можеш да ги преброиш, толкова потомци ще имаш. И Авраам повярва на Мелхиседек и това му беше вменено в праведност. И тогава Мелхиседек разказа на Авраам за бъдещото покоряване на Ханаан от неговите потомци след тяхното временно пребиваване в Египет. 9.3.6.4.1020.7. Заветът, който Мелхиседек сключи с Авраам, представлява велик урантийски договор между божествеността и човешкия род, в което Бог се съгласява да изпълни всичко, човекът се съгласява само да вярва в обещанията на Бога и да следва неговите повели. До сега се е смятало, че спасение може да се постигне само с дела, жертви и дарове, и ето, Мелхиседек отново възвести на Урантия благата вест за това, че спасението, благоволение на Бога, се постига с вяра. Но това евангелие на простата вяра в Бога беше твърде напредничаво. Последващите семитски племена предпочетоха да се върнат към по-древната практика на жертвоприношенията и изкуплението на греховете чрез проливане на кръв. 9.3.6.5.1021.1. Скоро след сключването на този завет, в съответствие с обещанието на Мелхиседек, на Авраам му се роди син Исак. С раждането на Исак, Авраам започна да се отнася към своя договор с Мелхиседек изключително сериозно и отиде в Салим, за да формулира завета в писмен вид. Именно във връзка с това публично и официално приемане на завета Авраам измени своето име на Авраам. 9.3.6.6.1021.2. Повечето салимски вярващи практикуваха обрязването на крайната плът, макар че Мелхиседек никога не вменяваха това в задължение. И макар че Авраам винаги беше яростен противник на обрязването, той реши да придаде на своя договор с Мелхиседек особена тържественост, официално одобрявайки ритуала на обрязването като знак за потвърждаване на Салимския завет. 9.3.6.7.1021.3. Именно след този искрен публичен отказ на Авраам от личните си амбиции в името на по-значителните планове на Мелхиседек, три небесни същества се явиха пред него в долината на Емам. Това събитие е факт, независимо от неговата връзка с покъсните измислици, имащи отношение към естественото унищожение на Содом и Гомор. Легендите за събитието от тези дни показват колко изостанали бяха морала и етиката даже в толкова неотдавнашни времена. 9.3.6.8.1021.4. След тържественото сключване на завета Авраам и Мелхиседек напълно възстановиха своите отношения. Авраам отново стана граждански и военен представител на Салимската колония, броят на която достигна 100 000 члена от братството на Мелхиседек. Редовно плащащи десятък. Авраам значително подобри Салимския
храм и осигури цялото училище с нови палатки. Той не само разшири системата на десятъка, но и усъвършенства много методи на организация на занятията в училището, в добавка към своя огромен принос в подобряване на ръководството на мисионерската служба. Освен това, той направи много за повишаване на главите добитък и реорганизация на млечното производство в Салим. Авраам беше трез и умел бизнесмен, богат човек за своето време. Той не се отличаваше с особена набожност, но беше абсолютно искрен и вярваше в емакивента Мелхиседек. 7. Мисионерите на Мелхиседек. 9.3.7.1.1021.5. В продължение на няколко години Мелхиседек продължаваше да възпитава своите ученици и да готви онези салимски мисионери, които проникнаха във всички съседни племена, особено в Египет, Месопотамия и Мала Азия. С течение на времето тези проповедници се отделяха все повече от Салим, носейки със себе си Евангелието на Емакивента, вярата в Бога и доверието към Него. 9.3.7.2.1021.6. Потомците на Адамсон, чието селища се разполагаха около езерото Ван, охотно слушаха хетейските проповедници на салимския култ. От тези места, където някога се намираше центъра на андитска култура, проповедниците отиваха в отдалечени райони на Европа и Азия. Салимските мисионери проникнаха във всички региони на Европа и достигнаха даже британските острови. Една група се добра до андитите на Исландия през Фарерските острови, докато друга пресече Китай и достигна източните острови, обитавани от японците. Животът и опита на изтъкнатите мъже и жени отправили се на път от Салим, Месопотамия и от бреговете на езерото Ванза. Просвещаване на племената от източното полукълбо представляват героична страница в историята на човешкия род. 9.3.7.3.1022.1, но задачата беше толкова огромна, а племената толкова изостанали, че резултатите бяха неясни и неопределени. От поколение на поколение на различни места Евангелието на Салим попадаше на благодатна почва, но с изключение на Палестина, идеята за единен Бог така и не можа да завоюва устойчиво признание в цяло племе или народ. Дълго преди идването на Исус ученията на ранните салимски мисионери се оказаха като цяло разтворени в древните и по-широко разпространени суеверия и поверия. Изначалното евангелие на Мелхиседек беше почти изцяло погълнато от вярванията във Великата майка, Слънцето, а също и в други древни култове. 9.3.7.4.1022.2. Вие, които се ползвате днес от предимствата на книгопечатането, зле разбирате колко нелеко беше поддържането на истината в тези древни времена, с каква лекота едно поколение забравяше новите учения на своите предшественици. Съществуваше неизменна тенденция новите доктрини да се подчиняват на подревните учения и магии. Новото откровение винаги се осквернява от предишните еволюционни вярвания. 8. Заминаването на Мелхиседек. 9.3.8.1.1022.3. Скоро след разрушаването на Содом и Гомор Мелхиседек реши да завърши своето изключително посвещение на Урантия. Решението за завършването на пребиваването му в плът беше взето под въздействието на цяла поредица обстоятелства, главното от които беше нарастващата тенденция на упражаващите племена и даже на най-близките му съратници да се отнасят към него като към полубог, като към свръхестествено същество, каквото той беше. Но в тяхното отношение се появи прекомерно благоговение и огромен суеверен страх. В допълнение към тези причини Мелхиседек искаше своевременно да напусне мястото на своя земен труд, за да може до смъртта на Авраам истината за единния и единствен Бог да успее да се укрепи в умовете на неговите последователи. Затова една вечер Мелхиседек се оттегли за почивка в своята шатра, пожелавайки на своите спътници лека нощ, и когато дойдоха при него на следващата сутрин, той вече не беше там, тъй като неговите приятели го бяха взели. 9. След заминаването на Мелхиседек. 9.3.9.1.1022.4. Внезапното изчезване на Мелхиседек стана огромно изпитание за Авраам. Независимо от това, че Емакивента недвусмислено предупреждаваше своите последователи за това, че един ден на него ще му се наложи да изчезне така, както някога се е появил, те не можеха да се появят с загубата на своя изумителен вожд. Огромната организация, създадена в Салим, почти напълно изчезна, макар че именно на преданията за тези времена се опираше Моисей, извеждайки евреите роби от Египет. 9.3.9.2.1022.5. Загубата на Мелхиседек опечели сърцето на Авраам и тази печал не го остави до самата му смърт. Той напусна Хеврон, отказвайки се от своите планове за създаване на материално царство, а сега, загубвайки своя съратник по създаването на царството на духа, той напусна Салим, отправяйки се на юг, за да живее поблизо до своите предприятия в Херара. 9.3.9.3.1022.6. Веднага след изчезването на Мелхиседек, Авраам беше обхванат от страх и боязън. Пристигайки в Херара, той скри своето име, в резултат на което Авимелех си присвои неговата жена.
Веднъж през нощта, скоро след своята женитба за Сара, Авраам подслуша заговорници, канещи се да го убият, за да вземат неговата великолепна жена. Този страх постоянно преследваше Авраам, вожда, отличил се с неизменна храброст и безстрашие. През целия си живот той се боеше, че ще го убият тайно, за да завладеят Сара. Това обяснява защо в три отделни случая този мъжествен човек прояви истинска страхливост. 9.3.9.4.1023.1, но нищо не можеше да спре Авраам от изпълнението на неговата мисия като приемник на Мелхиседек. Скоро при него се появиха новообърнати във вярата сред филистимяните и поданиците на Авимелех, изключвайки с тях договор. Той на свой ред прие от тях много суеверия, в частност, порочната практика за принасяне в жертва на първородния син. Така Авраам отново стана велик палестински лидер. Пред него се прекланяха всички групи, почитаха го всички царе. Той беше духовен вожд на всички окръжаващи племена и продължаваше да оказва влияние в течение на известно време даже след своята смърт. В последните години на живота си се върна в Хеврон, в местата на своята пожизнена дейност, където се труди заедно с Мелхиседек. Последната постъпка на Авраам беше изпращането на доверени слуги в намиращия се на границата с Месопотамия град на неговия брат, Нахор, за да потърсят сред роднините невеста за сина на Авраам, Исаак. В течение на дълго време членовете на този клан се придържаха към обичая да сключват брак със своите братучеди. Авраам умря с твърдата вяра в Бога, тази вяра, на която го научи Мелхиседек в изчезналите училища на Салим. 9.3.9.5.1023.2 На новото поколение не му беше лесно да разбере разказа за Мелхиседек, не минаха и 500 години и мнозина започнаха да смятат цялото това повествование за измислица. Исаак достатъчно точно се придържаше към учението на своя баща и запазваше вярност към Евангелието на Салимската община, но на Яков му беше по-трудно да постигне смисъла на тези предания. Йосиф твърдо вярваше в Мелхиседек и основно поради тази причина се ползваше сред своите братя с репутацията на мечтател. Почестите, оказани на Йосиф в Египет, в голяма степен се обясняваха с паметта за неговия прадядо Авраам. Йосиф получи предложение да оглави египетските армии, но предвид своята дълбока привързаност към традициите на Мелхиседек и последващите учения на Авраам и Исаак, той реши да служи като граждански управител, бидейки уверен в това, че така ще може да донесе повече полза за приближаването на Небесното царство. 9.3.9.6.1023.3 Учението на Мелхиседек беше пълно и изчерпващо, но писмените свидетелства за тези времена в последствие се струваха на древноеврейските свещеници невероятни и фантастични, макар че мнозина от тях в някаква степен разбираха тези записи, поне до времето, когато във Вавилон бяха внесени многобройни изменения в текста на Стария Завет. 9.3.9.7.1023.4 Това, което в Стария Завет е представено като беседи на Авраам с Бога, в действителност бяха разговорите на Авраам с Мелхиседек. Последващите преписвачи смятаха, че Мелхиседек е синоним на Бога. Споменаването на многобройните срещи на Авраам с ангела Господен се отнасяше до честите му посещения при Мелхиседек. 9.3.9.8.1023.5 Древноеврейските разкази за Исаак, Яков и Йосиф са много по-достоверни от разказите за Авраам, макар че и тук има много изкривени факти, умишлени и неумишлени изменения, внесени при съставянето на тези повествувания от еврейските свещеници по време на Вавилонския плен. Кетура не беше жена на Авраам, както и Агар, тя беше само наложница. Цялата собственост на Авраам премина на Исаак, сина на Сара, неговата законна жена. Авраам не беше в толкова преклонна възраст, както се говори в писмените свидетелства, а неговата жена беше значително по-млада. Тяхната възраст беше преднамерено изменена, за да може в последствие да се представи раждането на Исаак като чудо. 9.3.9.9.1023.6 Националната гордост на евреите беше изключително потисната от Вавилонския плен. Нежелайки да се помири с чувството за национална непълноценност, те отидоха в другата крайност, национален и расов егоизъм, изкривявайки и извръщавайки своите традиции с намерението да възнесат себе си като богоизбран народ над другите. Във връзка с това те внимателно поправиха всички свои свидетелства, за да поставят Авраам и другите национални герои значително над всички останали лица, включително над самия Мелхиседек. Затова древноеврейските преписвачи унищожиха всички намиращи се в тяхно разпореждане напомняния за този важен период, запазвайки само разказа за срещата на Авраам с Мелхиседек след Сеидимското сражение, което, както смятаха, обви Авраам със слава.
93910-1024,1, така, забравяйки Мелхиседек, те забравиха и учението на този извънреден син за духовната мисия на обещания посвещенчески син. Забвението на характера на тази мисия беше толкова пълно и окончателно, че едва не много от техните потомци можаха или пожелаха да узнаят и приемат Михаил, когато той се появи на земята в плът, както и беше предсказано от Мелхиседек. 93911-1024,2, но един от авторите на послание до евреите разбра мисията на Мелхиседек, защото е казано, този Мелхиседек, свещеник на Всевишния, беше и цар на света, без баща, без майка, без родословие, нямащ нито начало на дните, нито край на живота, но подобен на Божия син. Той се остава свещеник во веки веков. Този автор нарече мисията на Мелхиседек разновидност на последващото посвещение на Михаил, потвърждавайки, че Исус е бил свещени, навеки подобен на Мелхиседек. Макар че това сравнение не е съвсем удачно, реален факт е това, че Христос получи временни права над Орантия по разпореждане на 12-те попечителски Мелхиседек, изпълняващи своите задължения по време на неговото посвещение в този свят. 10. Сегашният статут на Емакивента Мелхиседек. 93101-1024,3, в течение на инкарнацията на Емакивента съветът на попечителските Мелхиседек на Орантия функционираше в състав 11 члена. Когато Емакивента стигна до заключението, че неговата мисия като извънреден син е наближила своя край, той съобщи за това на своите 11 партньори, които веднага се приготвиха да използват метода, с помощта на който му предстоеше да се освободи от плът и благополучно да възстанови изначалното си, присъщо на Мелхиседек, състояние. И на третия ден след изчезването от Салим той се появи сред своите 11 приятели по служене на Орантия и възобнови прекъснатата си дейност като един от планетарните попечители на 606-та планета от системата на Сатания. 93102-1024,4 Емакивента завърши своето посвещение като създание от плът и кръв така внезапно и просто, както я започна. Нито появата, нито заминаването на Мелхиседек се съпровождаха с някакви необичайни оповестявания или знамения, неговата поява на Орантия. Не беше отбелязана, нито огласена от възкръснали, нито от извършване на планетарен съден период, тъй като това посвещение беше извънредно. Но Емакивента завърши своето пребиваване в плът едва тогава, когато беше надлежно освободен от изпълнението на своите задължения от бащата Мелхиседек и информиран за това, че неговото извънредно посвещение е одобрено от главата на изпълнителната власт на Небадон, Гавриил Селвингтонски. Депред 3103-1024,5 Емакивента Мелхиседек продължаваше да проявява огромен интерес към делата на потомците на тези хора, които приеха неговото учение в течение на живота му в плът. Но с родилите се с кенеени, наследници на Авраам и Исак, бяха единствената линия, в която в продължение на дълго време се запазваше повече или по-малко ясна представа за салимските учения. 93104-1024,6 Все същият Мелхиседек в продължение на 19. Последващи века продължаваше да сътрудничи с много пророци и гадатели, стремейки се да запази салимските истини, докато не удари часа за поява на земята на Михаил. 93105-1025,1 Емакивента остана на длъжността планетарен попечител чак до триумфалното посвещение на Михаил на Орантия. Впоследствие, той беше прикрепен към Орантийската служба в Йерусалим като един от 24-те управляващи и едва неотдавна беше повишен до положението на личен посланик на сина Създател в Йерусалим с длъжност заместник на планетарния принц на Орантия. Ние предполагаме, че пълното завръщане на Емакивента Мелхиседек към задълженията, присъщи за дадената категория синовство, няма да стане до тогава, докато Орантия остава обитаема планета и че той ще продължава да се проявява, изразявайки се с категорията време, като вечен планетарен попечител, представлявайки Христос Михаил. 93106-1025,2 предвид това, че посвещението на Емакивента носеше извънреден характер, в архивите няма указания за неговата бъдеща съдба. Може би корпусът на Мелхиседек на Небадон е изгубил завинаги един от своите членове. Неотдавнашните решения на Всевишните на Едемия, потвърдени в последствие от извечно древните на Уверса, дават всички основания да се предполага, че на този посвещенчески Мелхиседек е съдено да заеме мястото на падналия планетарен принц Калигастия. Ако нашите предположения в това отношение са верни, то напълно е възможно Емакивента Мелхиседек отново да се яви лично на Орантия в някакъв друг вид и да поеме върху себе си задълженията на детронирания планетарен принц, представлявайки Христос Михаил, който по-настоящем фактически притежава правата на планетарен принц на Орантия. Макар че на нас все още съвсем не ни е ясно каква може да бъде съдбата на Емакивента, станалите съвсем неотдавна събития убедително свидетелстват в полза на това, че подобни предположения вероятно не са далеч от истината.
93107-1025,3. Ние добре разбираме как Михаил, благодарение на своя триумф на Урантия, стана приемник и на Калигастия и на Адам, как той стана планетарен принц на Мира и втория Адам. И сега ние виждаме как на този Мелхиседек се присъжда званието заместник на планетарния принц на Урантия. Ще бъде ли назначен той и за заместник на материалния син на Урантия? Възможно ли е да стане? Безпрецедентно и неочаквано събитие – връщане на планетата на Адам и Ева или на част от тяхното потомство като представители на Михаил, с права на заместници на втория Адам на Урантия. 93108-1025,4 – всички тези предположения свързани с увереността в бъдещото появяване както на син арбитър, така и на троичен син учител, а също така и предвид недвусмисленото обещание на сина създател да се върне, превръща Урантия в планета с неопределено бъдеще и в една от най-интересните и загадъчни сфери в цялата вселена Небадон. Напълно е възможно в една от бъдещите епохи, с приближаването на Урантия към ерата на светлината и живота ни. Завършването на разглеждането на обстоятелствата около бунта на Луцифер и предателството на Калигастия от съдебните инстанции, да станем свидетели едновременно на присъствието на Урантия на Емакивента, Адам, Ева и Христос Михаил, както и на син арбитър или на троични синове учители. 93109-1025,5 съществата от нашата категория отдавна смятат, че присъствието на Емакивента в състава на Иерусалимския корпус на управляващите на Урантия, съвета на 24-те, е достатъчно свидетелство за потвърждаване на нашата увереност в това, че на него му е съдено и понататък да съпровожда смъртните на Урантия, съгласно Вселенския план за развитие и възход чак до Райския корпус за завършилите. Ние знаем, че този път е подготвен за Адам и Ева, които ще се присъединят към своите земни другари в техния подвиг за възход към рая след като Урантия се утвърди в светлината и живота. 93101025,6, преди по-малко от 1000 години все същият. Мекивента Мелхиседек бил някога салимския мъдрец в течение на 100 години незримо присъстваше на Урантия на длъжността управляващ тази планета, и ако днешната система на ръководство на планетарните дела се запази, на него му предстои да се върне тук със същия статут след малко повече от 1000 години. 93101011026,1 – такъв е разказът за Емакивента Мелхиседек, една от най-уникалните фигури в историята на Урантия, на личността на когото вероятно предстои да изиграе важна роля в бъдещите събития на вашия необичаен и удивителен свят. 93101021026,2 – представено от Мелхиседек на Небадон. Книгата Урантия. Документ 93 части съдържание. Документ 95. Документ 94. Ученията на Мелхиседек на Исток. 94.01.1027,1 древните проповедници на салимската религия достигаха до най-отдалечените племена на Африка и Евразия, неизменно проповядвайки Евангелието на Емакивента за вярата в единния вселенски Бог и доверието към него като единствената цена за заплащане на божественото благоволение. Цялата ранна мисионерска дейност на салимския и други центрове се строеше по образеца на завета на Мелхиседек с Авраам. Нито една урантийска религия не разполагаше с такива увлечени и енергични мисионери, както тези благородни мъже и жени, които носеха ученията на Мелхиседек във всички ъгълчета на източното полукълбо. Тези мисионери, набрани сред много народи и раси, разпространяваха своите учения основно чрез местните прозелити. На много места те създаваха училища, в които посвещаваха местните жители в салимската религия и назначаваха тези ученици като учители сред своите народи. Едно – салимските учения във ведическа Индия. 94.1.1.1027,2 във времената на Мелхиседек Индия беше космополитична страна, която недълго преди това се оказа под политическото и религиозно господство на арийско-андитските нашественици на хлули тук от север и запад. В това време само северните и западни части на полуострова представляваха райони на пълно разпространение на арийците. Тези ведически пришелци донесоха със себе си многобройни племенни божества. Техните религиозни обреди напомняха ритуалите на техните подревни андитски предци, бащата както и преди действаше като жрец, майката – като жрица, а семейното огнище служеше като жертвеник. 94.1.2.1027,3 – в това време ведическият култ се развиваше и видоизменяше под ръководството на къстата брахмани, учители-жреци, постепенно подчиняващи на себе си разширяващия се култов ритуал. Процесът на сливане на съществуващите някога 33 арийски божества вървеше с пълен ход, когато салимските мисионери проникнаха северната част на Индия. 94.1.3.1027,4 – политеизмът на тези арийци представляваше деградация на техния по-ранен монотеизъм, което стана след
Разделянето на племена, всяко от които се покланяше пред своя бог. В течение на първите векове на второто хилядолетие до Христа прераждането на изначалния монотеизъм и тринитарността на андитска Месопотамия преминаваше стадии на повторен синтез. Многобройните богове бяха организирани в пантеон под триединното. Начало на Диос баща, владетелят на небесата, Индра, буйната владетелка на атмосферата, и Агни, триглавия бог на огъня, владетеля на земята и остатъчен символ от по-древната представа за троицата. 9.4.1.4.1027.5 явните генотеистични тенденции проправяха пътя за развития монотеизъм. Най-древното от божествата, Агни, нерядко ставаше баща глава, върховен бог на целия пантеон. Принципът на бащата божество, понякога наричан Праджапати, понякога наричан Брахман, изчезна в последващата теологична борба на брахманските жреци с салимските проповедници. Брахман се представяше като принцип на енергията божественост, активиращ целия ведически пантеон. 9.4.1.5.1028.1 салимските мисионери проповядваха за единния бог Мелхиседек, Всевишния на небесата. Такава представа не се разминаваше с появяващата се концепция за бащата Брахман като източник на всички богове, но салимската доктрина беше неритуалистична и затова беше в разрез с догмите, традициите и ученията на брахманското духовенство. Брахманските жреци никога не биха могли да приемат салимското учение за спасение чрез вярата, за благоволението на бога без ритуали и жертвоприношения. 9.4.1.6.1028.2 отказът от Евангелието на Мелхиседек за доверието към Бога и спасението чрез вярата изигра решаваща роля в историята на Индия. Салимските мисионери направиха много за развенчаването на вярата във всички древни богове на ведизма, но вождовете. Ведическите жреци се отказаха да приемат учението на Мелхиседек за единния Бог и единната проста вяра. 9.4.1.7.1028.3 за борбата с салимските проповедници брахманите избраха част от своите свещени писания на това време и тази компилация, в нейната покъсна редакция, стигна до съвременността като Ригведа, една от най-древните свещени книги. След нея последваха втората, третата и четвъртата веди, тъй като брахманите се стремяха да закрепят, формализират и увековечат ритуалите на поклонението и жертвоприношенията на народите от това време. По красота и истинност на постижението най-добрите от тези писания са равни на всеки друг сбор от текстове със сходен характер. Но с проникването в тази поразвита религия на хиляди и хиляди суеверия, култове и ритуали на Южна Индия, тя все повече се превръщаше в най-разнообразната теологична система, създавана някога от смъртен човек. Изучаването на ведите разкрива някои от най-високите и най-ниските представи за божеството, известни в историята на религията. 2. Брахманизмът. 9.4.2.1.1028.4 С проникването на салимските мисионери на юг, в заселения с Дравиди Декан, те се натъкнаха на нарастващата кастова система, създадена от арийците за предотвратяване на загубите на националната самобитност поради наплива на вторичните сангикски народи. Две. Брахманизмът. 9.4.2.1.1028.4 С проникването на салимските мисионери на юг, в заселения с Дравиди Декан, те се натъкнаха на нарастващата кастова система, създадена от арийците за предотвратяване на загубите на националната самобитност поради наплива на вторичните сангикски народи. Предвид това, че самата същност на тази система беше каста брахмански жреци, това социално устройство изключително много забави успехите на салимските проповедници. Кастовата система не можа да спаси арийската раса, но на нея и кратко се отдаде да увековечи брамините, които на свой ред запазиха своята религиозна хегемония в Индия чак до днешните времена. 9.4.2.2.1028.5 И сега, с отслабването на ведизма поради отказ от повишата истина, култа на арийците започна да се подлага на все по-големи посегателства от страна на Декан. В отчаян опит да сдържи тази вълна, заплашваща да ги унищожи като раса и да предаде на забвение тяхната религия, кастата на брахманите се опита да се възнесе над всички останали. Те учеха, че жертвоприношението на божеството е всесилно и всемогъщо по своята ефективност. Те провъзгласиха два основополагащи божествени принципа на вселенското божество Брахма и на жреците брахмани. Сред никой друг народ на Орантия, жреците не се осмеляваха да се възнесат даже над своите богове, да си присвоят почестите, падащи се на техните богове. Но в своите претенциозни утвържденията отидоха толкова далеч, че цялата тази съмнителна система рухна под натиска на примитивните култове на обгражаващите по-слабо развити цивилизации. Неблагоразумното високомерие на жреците въвлече цяла Индия в бездната на инерцията и песимизма, погълнала и самото огромно ведическо жречество.
94.2.3.1029.1 Прекомерното съсредоточаване на Аза неизбежно доведе до страх пред нееволюционното увековечаване на Аза в безкрайния кръговрат на последователни инкарнации в образа на човек, звяр или растение. От всички пагубни вярвания, които можеха да бъдат прикрепени към това, което може би беше зараждащ се. Монотеизъм, нито едно не беше толкова затъпяващо, колкото вярата в реинкарнацията на душите, привнесена от дравидския декан. Тази вяра в повтарящите се, уморителни и унили преселения лиши борещите се смъртни от тяхната отдавнашна и съкровена надежда за придобиване в смъртта на освобождението и духовния прогрес, които бяха част от тяхната подревна ведическа вяра. 94.2.4.1029.2 Скоро след това водещо към философска безпомощност учение се появи доктрината за вечното спасение от Аза чрез потопяване във вселенския покой и мир в абсолютно единение с Брахман, свръхдушата на цялото творение. Човешките желания и стремежи бяха всъщност отнети от хората и практически унищожни. В продължение на повече от 2000-летия най-добрите умове на Индия се стремяха да се освободят от всички желания, което широко разтвори вратата пред толкова по-късни култове и учения, които фактически заключиха душите на много индийски народи в оковите на духовната безнадежност. От всички цивилизации ведуарийската заплати най-страшната цена за отказа си от Салимското евангелие. 94.2.5.1029.3 Само едната кастовост не можа да увековечи религиозно-културната система на арийците и с проникването на низшите религии на декан на север настъпи век на отчаяние и безнадежност. Именно в този мрачен период се появи и досега съществува култа към неубиване. Много от новите култове бяха открито атеистични и утвърждаващи, че спасението, доколкото е възможно, се достига само за сметка на собствените самостоятелни усилия на човека. Но в много положения на тази злополучна философия могат да бъдат открити остатъци от изкривявания на ученията на Мелхиседек и даже на Адам. 94.2.6.1029.4 Това беше времето на съставянето на последните свещенически книги на индуизма, брахманите и упанишадите. Отхвърнящи ученията за личната религия чрез опита на личната вяра в единния бог, осквернени от потоците на разлагащите се и отслабващи култове и вероучения на декан с техния антропоморфизъм и реинкарнации, брахманското жречество излезе с бурен протест против тези развръщаващи вярвания, появи се явен стремеж към търсене на истинска реалност. Брахманите се заеха да освобождават индийската концепция за божеството от антропоморфизма, но при това изпаднаха в тежко заблуждение, лишавайки своята представа за Бога от личностния аспект, в резултат на което вместо величествения духовен идеал за всеобщия баща в тях се установи смътна и метафизична представа за всеобхватния абсолют. 94.2.7.1029.5 В своя стремеж към самосъхранение брахманите отхвърлиха единния бог на Мелхиседек, оставайки с хипотезата за съществуването на брахмана, това неопределено и измамливо. Философско аз, това неличностно и безсилно то, поради което духовният живот на Индия от онези прискърбени дни пребиваваше в състояние на безпомощност и потиснатост чак до 20 век. 94.2.8.1029.6 Именно в периода на създаването на Упанишадите в Индия се появи будизма. Но, независимо от неговия хилядолетен успех, той не можеше да се състезава с появилия се по-късно индуизъм. Въпреки своя по-висок морал неговите ранни изображения. На Бога бяха даже по-малко определени, отколкото в индуизма, който признаваше по-малък брой божества, притежаващи при това и личностни качества. В резултат, в Северна Индия будизмът отстъпи място на воинствения ислям с неговите точни представи за Аллах като за върховен бог на Вселената. 3. Брахманската философия 94.3.1.1030.1 Макар че висшият стадий на брахманизма едва ли представляваше религия, тя наистина стана едно от най-възвишените достижения на смъртния разум в областта на философията и метафизиката. Отправяйки се в търсене на крайната реалност, индийският разум не се спря, докато не засегна практически всички аспекти на теологията, с изключение на най-важните двойни концепции на религията, съществуването на всеобщия баща на всички вселенски създания и реалности на опита по възхода във вселената на тези създания, стремящи се да достигнат вечния баща, който им беше повелил да бъдат така съвършенни, както е самия той. 94.3.2030.2 В концепцията на брахмана умовете от това време действително се захванаха за идеята за някакъв вездесъщ абсолют, тъй като този постулат едновременно се отъждествяваше със съзидателната енергия и космическа реакция. Смяташе се, че брахманът не се поддава на някакво определение и може да бъде разбран само с помощта на последователното отрицание на всички крайни свойства. Макар че концепцията на брахмана несъмнено е вяра. В абсолютното и даже безкрайно същество, дадената представа беше по принцип лишена от личностни атрибути и затова не можеше да бъде възприета чрез личния опит на вярващите.
94.33.1030.3, Брахманна Раяна се представяше за абсолютът, безкрайното той, изначалната съцидателна сила на потенциалния космос, всеобщото аз, съществуващо в статично и потенциално състояние в продължение на цялата вечност. Ако философите от това време бяха способни да направят следващата крачка в създаването на своята концепция за божество, ако те можеха да представят Брахман като асоциативно и творческо начало, като личност, познаваема от създадени и еволюиращи същества, то такова учение би могло да стане най-развитата орантийска представа за божеството, тъй като то включваше в себе си петте нива на функциониране на всеобхватното божество и би могло евентуално да предвиди останалите две. 94.34.1030.4 в някои свои фази концепцията за единната всеобща. Свръхдуша като всеобхватна съвкупност на съществуване на всички. Създание плътно подведе индийските философи към истината за висшето същество, но тази истина не им донесе полза, тъй като те не можаха да разработят някакъв обоснован или личностен подход към достигането на своята теоретична монотеистична цел – Брахман Нараяна. 94.35.1030.5 от своя страна – принципът на кармата, принцип на непрекъснатостта на причинността, е най-близък към истината за отражателния синтез на всички пространствено-временни действия във висшето божество. Но този постулат предвижда неравноправно и личностно достижение на божеството на индивидуалните вярващи, а само поглъщане, в крайна сметка, на всяка личност от всеобщата свръхдуша. 94.36.1030.6 Освен това философията на брахманизма плътно се приближи до осъзнаването на вътрешния настройчик на съзнанието, което, обаче, доведе само до извръщаването на тази истина поради погрешността на нейното разбиране. Учението за това, че душата е вселилия се в човека брахман, можеше да разчисти пътя за прогресивната религия, ако тази представа не беше изцяло изкривена от вярата в това, че човешката индивидуалност не съществува отделно от пребиваващата в нея всеобща индивидуалност. 94.37.1030.7 В доктрината за сливането на индивидуалната душа с свръхдушата, индийските теолози не оставиха място за спасение на нещо човешко, нещо ново и неповторимо, нещо такова, което щеше да се ражда от съюза на волята на човека с волята на Бога. Учението за възвръщането на душата при Брахман е съзвучно с истината за завръщането на настройчика в луното на всеобщия баща, но има нещо, което се различава от настройчика, което също продължава да живее еморонтийното въплъщение на човешката личност. И тази жизнено важна представа по фатален начин отсъстваше в философията на брахманизма. 94.38.1031.1 Философията на брахманизма се доближи към много факти на Вселената и се приближи към многобройните космически истини, но тя твърде често ставаше жертва на неспособността да се направи разлика между няколко нива на реалността, такива, като абсолютното, трансценденталното и крайното. Тя не може да вземе под внимание факта, че явяващото се крайно иллюзорно на абсолютно ниво може да бъде абсолютно реално на крайно ниво. Освен това, тя не обърна никакво внимание на основополагащата личност на всеобщия баща, с който може да се поддържа лична връзка на всички нива, от нивото на еволюционно създание, с неговия ограничен опит за общуване с Бога, до нивото на вечния син, притежаващ неограничен опит за общуване с райския баща. 4. Индуистката религия. 94.41.1031.2 С течение на времето, населението на Индия отчасти се върна към древните ритуали на ведите, модифицираните учения на мисионерите на Мелхиседек и закрепени в последствие от брахманските жреци. Тази най-древна и най-космополитическа от световните религии претърпя понататъчни изменения под влияние на будизма и джайнизма, а също така последващите въздействия на мюсюлманството и християнството. Но към времето на своята поява в Индия ученията на Исус дотолкова се просмукаха от културата на Запада, че станаха религията на белия човек и оттам чужда на индуистското съзнание. 94.42.1031.3 По-настоящем индуистката теология описва четири нисходящи нива на божеството и божествеността. 94.43.1031.4.1 Брахманът, абсолютът, безкрайното, той е. 94.43.1031.5.2 Тримурти, върховната триада на индуизма. В това обединение първият член на триадата, Брахма, се представя като самосъздаден от Брахман, безкрайността. Ако не беше тясната връзка с пантеистичното безкрайно, Брахма можеше да стане основа за концепцията на всеобщия баща. Брахма също така се отъждествява със съдбата. 94.45.1031.6 Поклонението на втория и трети член на триадата Шива и Вишну възникна в първото хилядолетие след Христа. Шива е владетел на живота и смъртта, бог на плодородието и върховен разрушител. Вишну е изключително популярен благодарение на вярата в това, че той периодически се въплъщава в човешка форма. Така във въображението на индийците Вишну става реален и жив.
някои хора смятат за висше божество Шива или Вишно. 9446-1031,73 Ведически и постведически божества. Много от древните арийски богове като Агни, Индра, Сума, се запазиха като второстепенни по отношение на тримата члена на Тримурти. От времето на древна ведическа Индия се появиха многобройни допълнителни богове, които също влязоха в индуистския пантеон. 9447-1031,84 Полубожествата, свръххора, полубогове, герои, демони, призраци, зли и добри духове, чудовища, гоблини и светци от по-късни култове. 9448-1031,9 Макар че индуизмът вече отдавна е неспособен да вдъхне нов живот в индийския народ, тази религия обикновено се отличава с търпимост. Великата сила на индуизма е в факта, че той се оказа най-адаптивната и аморфна религия от всички появили се на Урантия религии. Той е способен практически на безкрайни изменения и лесно се приспособява в необичайно широки предели, от високите и полумонотеистични разсъждения на интелектуалния брахман до неприкрития фашизъм и примитивните култови обреди на унижените и угнетени класове невежи вярващи. 9449-1032,1 Индуизмът оцеля за това, защото в своята същност беше неотменима част от основата на обществения строй на Индия. В него я няма огромната иерархия, която можеше да бъде разтревожена или унищожена, той е тясно свързан с начина на живот на народа. Неговата способност да се приспособява към изменящите се условия превъзхожда всички останали култове, а неговото отношение към другите религии се отличава с търпимост и готовност да заимства техните елементи. Гаутама Буда и даже самият Христос се смятаха за въплъщение на Вишно. 9441,0-1032,2 Днес в Индия съществува огромна потребност от Евангелието на Исус, бащинството на Бога и синовството, както и проистичащото от него братство на всички хора, което на лично ниво се проявява в преданата опека и общественото служене. В Индия има философска структура и система на вероисповедания, не достига само пробуждащата се искра, която е динамичната любов, описана в изначалното Евангелие на Сина Човешки, Евангелие очистено от западните догми и доктрини, превръщащи посвещенческия живот на Михаил в религия на белия човек. 5. Борбата за истината в Китай. 9451-1032,3 С придвижването на салимските мисионери в Азия, разпространявайки учението за Всевишния Бог и спасението чрез вярата, те поглъщаха много аспекти на философските и религиозни мисли на различните страни. Но учителите, изпратени от Мелхиседек и неговите приемници, не измениха на своя дълг, те действително достигнаха всички народи на Евразия и в средата на второто хилядолетие до Христа, преди да пристигнат в Китай. В течение на повече от 100 години в своя център в района на Сифок посланиците на Салим готвеха китайските учители, които проповядваха по цялата територия на обитание на жълтата раса. 9452-1032,4 Пряко следствие от това учение стана възникването в Китай на най-древната форма на даоизма, религия напълно отличаваща се от тази, която носи това име днес. Ранният даоизъм, или протодаоизмът, беше сме от различни положения. 9453-1032,51 Остатъчните учения на Синглангтон, за които се запази представа за Шанди, бога на небесата. Във времената на Синглангтон китайският народ практически премина към монотеизма, съсредоточавайки своето учение около поклонението в единната истина, по-късно известна като духът на небесата, управителят на Вселената. И жълтата раса никога не загуби напълно своята древна представа за божеството, макар че в последващите векове в тяхната религия постепенно проникнаха много второстепенни богове и духове. 9454-1032,62 Религията на Салим за Всевишното божество Създател, готово да дари човека със своето благоволение в отговор на неговата вяра. Но безспорен факт е това, че към времето на проникване на мисионерите в земите на жълтата раса тяхната проповед значително се отличаваше от простите салимски учения, съществуващи във времената на Емакивента. 9455-1032,73 Концепцията за брахмана абсолют на индийските философи в съчетание с стремежа да се избавиш от всяко зло. Възможно най-силното външно влияние на салимската религия при нейното разпространение на изток оказаха индийските проповедници на ведизма, които въведоха в салимската идея за спасението своята представа за брахман абсолюта. 9456-1033,1 Това смесено вероучение се разпространи по всички територии, заселени с жълтата и кафяви раси, ставайки основополагащ фактор за тяхната религиозно-философска мисъл. В Япония този протодаоизъм беше известен като синтоизъм и народът на тази страна, намиращ се на огромно разстояние от палестинския Салим, узна за инкарнацията на Емакивента Мелхиседек, който живя на земята, за да не забрави човечеството името на Бога.
9457-1033,2. В Китай всички тези вероучения бяха в последствие объркани и смесени с постоянно растящия култ на поклонение пред предците. Но от времето на Синглангтон китайците никога не бяха ставали безпомощни роби на духовенството. Жълтата раса първа премина от кабалата на варварството към организираната цивилизация, тъй като тя първа придоби някаква степен на свобода от малодушния страх пред боговете, даже страхът пред духовете на покойниците тук не беше така силен, както при другите раси. Поражението на Китай се обяснява с това, че той не отиде по-далеч от освобождението от жреците и се сблъска с почти толкова пагубно заблуждение – поклонение пред предците. 9458-1033, но усилията на посланниците на Салим не бяха напразни. Именно върху фундамента на техните евангелия построиха своите учения великите китайски философи от 6 век. Нравствената атмосфера и духовните възгледи на епохата на Лао Цзъ и Конфуций израснаха от ученията на салимските мисионери от по-ранния период. 6. Лао Цзъ и Конфуций. 9461-1033,4, приблизително 600 години преди пристигането на Михаил, на Мелхиседек, отдавна вече завършил своето пребиваване в плът, започна да му се струва, че чистотата на оставеното от него на земята учение го заплашва твърде голяма опасност поради повсеместното му смесване с подревни урантийски вярвания. Известно време се оформише впечатлението, че неговата мисия, мисията на предшественик на Михаил, може да завърши с неуспех. И в 6 век до Христа, благодарение на необичайното въздействие на духовни сили, недокрай разбрано даже от планетарните наблюдатели, Урантия стана място на действително необичайно изложение на разнообразни религиозни истини. С помощта на няколко човешки учители Салимското евангелие беше възстановено и придоби нов живот и в тази си формата в значителна степен се запази чак до времето на съставяне на настоящите документи. 9462-1033,5 в целия цивилизован свят това уникално столетие на духовен прогрес се характеризира с появата на велики учители в областта на религията, морала и философията. В Китай двама изтъкнати учителя бяха Лао Цзъ и Конфуций. 9463-1033,6 Лао Цзъ се опираше непосредствено на понятията на салимската традиция, провъзгласявайки Дао за единната първопричина на цялото творение. Лао беше човек с огромна духовна проницателност. Той учеше, че извечната цел на човека е вечен съюз с Дао, висшия бог и всеобщ цар. Неговото разбиране на пределната причинност се отличаваше с дълбочина на постиженията, тъй като той пишеше, единството възниква от абсолютното Дао и от единството възниква космическото двоединство и от такова двоединство се ражда триединството и триединството е първоисточникът на цялата реалност. Цялата космическа реалност пребивава в състояние на постоянно равновесие между потенциалното и актуалното и духа на божествеността извечно съгласува тези начала. 9464-1033,7 Лао Цзъ също беше един от първите, който изложи учението за въздеянието на добро и зло. Добродетелта поражда добродетел, но за истински добродетелния човек злото също поражда добродетел. 9465-1033,8 Той учеше, че създанието се връща към създателя й. Представяше живота като възникването на личност от космически потенциали, сравнявайки смъртта с завръщането на това създание в къщи. Той притежаваше необичайна представа за истинската вяра, която също сравняваше с отношението на малко дете. 9466-1034,1 Лао Цзъ добре разбираше вечната цел на Бога, тъй като казваше, абсолютното божество не прилага усилия, но винаги тържествува, то не принуждава човечеството, но винаги е готово да откликне на неговите истинни желания. Волята на Бога е вечна в своето търпение и вечна в неизбежността на своето изражение. Изразявайки истината за това, че е по-блажено да даваш, отколкото да вземаш, той каза за истинно вярващите, добродетелният човек се стреми да не задържа истината за себе си, а да посвети това богатство на своите приятели, тъй като именно в това се заключава претворяването на истината. Волята на абсолютния Бог винаги облагодетелства и никога не разрушава, целта на истинно вярващия е винаги да действа, но никога не принуждава. 9467-1034,2 Учението на Лао Цзъ не съпротивляването и за това. Различие, което той прекарваше между действието и принудата по. Късно бяха извратени, превръщайки се в принципа да видиш, да направиш и да не мислиш за нищо. Но Лао никога не учеше на такива лъжливи представи, макар че неговата концепция за несъпротивляването изигра своята роля в последващото развитие на пацифистските тенденции сред народите на Китай. 9468-1034,3, но популярният даоизъм на Урантия Пъра за 20 век има много малко общо с възвишените възгледи и космически представи на древния философ, учещ на своето разбиране на истината, което се заключаваше в следното. Вярата в абсолютния Бог е източник на тази божествена енергия, която ще възроди света и с помощта на
която човекът възхожда към духовно единение с Дао, вечното божество и създателя абсолют на вселените. 9469-1034,4 Конфуций, Конфуца, беше по-млад съвременник на Лао в Китай през 6 век. Конфуций положи в основата на своята доктрина най-добрите нравствени традиции, почерпени от дългата история на жълтата раса. Освен това върху него оказаха известно влияние запазилите се предания за салимските мисионери. Неговият главен труд представляваше сбор от мъдри изречения на древни философи. Този учител беше отхвърлен при живе, но от тогава неговите писания и учения оказват огромно въздействие в Китай и Япония. Конфуций отправи предизвикателство към шаманите, заменяйки магията с морал. Но той се престара, превръщайки порядъка в нов фетиш и учредявайки уважение към древния етикет, който почитат в Китай и досега, времето на написване на настоящите повествувания. 9.4.6.1.0.1034,5 Конфуцианската проповед на морала се основаваше на теорията за това, че земният път е изкривена сянка на небесния път, че истинският модел на преходната цивилизация е огледално. Изображение на вечния порядък на небесата. Потенциалната. Концепция за Бога беше почти напълно подчинена в конфуцианството на това особено значение, което се придаваше на небесния път, космическия модел. 9.4.6.1.1034,6 С изключение на немногобройните привърженици изтокът забрави ученията на Лао, но трудовете на Конфуций от тогава са основен компонент на морала в културата на почти една трета орантийци. Макар че конфуцианските заповеди увековечаваха това по-добро, което беше в миналото, в определен смисъл те противоречаха. На самия китайски дух на изследванията, който доведе до постижения предизвикващи такова поклонение. На влиянието на тези доктрини безуспешно се опитваха да противостоят имперските стремежи на Цин Ши Хуангди и ученията на Муди провъзгласиха, че братството може да бъде основано не на етически дълг, а на любов към Бога. Той се стремеше да възроди древното търсене на нова истина, но неговите учения претърпяха на успех поради решителната съпротива на учениците на Конфуций. 9.4.6.1.2.1034,7 Подобно на много други учители по духовност и морал и Конфуций и Лао Цзъ с времето започнаха да бъдат обожествявани от своите последователи в епохата на духовния упадък, който настъпи в Китай в периода между деградацията и извръщенията на даоизма и идването на будистките мисионери от Индия. В течение на тези вредни в духовно отношение векове религията на жълтата раса се изроди в жалка теология, която гъмжеше от дяволи, дракони и зли духове. Всичко това свидетелстваше за завръщане на страховете на непросветения смъртен разум. И Китай, някога възглавяващ човешкия род благодарение на своята прогресивна религия, изостана поради временната си неспособност да тръгне по истински път на развитие на това богосъзнание, което е непременно условие за истинския прогрес не само на отделен смъртен, но и на забърканите и сложни цивилизации, характерни за развитието на културата и обществото на еволюционната пространствено-времева планета. 7. Гаутама Сидхартха 9.4.7.1.1035,1 Едновременно с Лао Цзъ и Конфуций в Китай, в Индия се появи още един велик учител на истината. Гаутама Сидхартха се роди в 6 век в северната индийска провинция Непал. По-късно неговите последователи превърнаха Гаутама в сина на неизказано богат управител, макар че в действителност той беше наследник на незначителен вожд, който управляваше благодарение на покорността на обитателите на отдалечената планинска долина в южните Хималаи. 9.4.7.2.1035,2 След 6 години безуспешно практикуване на йога Гаутама формулира положенията, от които израсна философията на будизма. Сидхартха встъпи в решителна, макар и на празна борба с усилването на кастовата система. Този млад пророк се отличаваше с възвишена искреност и удивително безкористие, изключително привличащи хората от това време. Той призоваваше да се откажат от търсенето на индивидуално спасение чрез физически лишения и лични страдания. И той призоваваше своите последователи да разнесат неговото евангелие по целия свят. 9.4.7.3.1035,3 На фона на обърканите и изобилстващи с крайности култове на Индия живителна промяна станаха подразвите и умерени учения на Гаутама. Той осъждаше боговете, жреците и техните жертвоприношения, но не съумя да види личността на единния всеобщ. Невярвайки в съществуването на индивидуалната човешка душа, Гаутама разбира се героично се бореше с осветените традиции на вярването в преселение на душите. Той предприе благородния опит да освободи хората от страха, да им позволи да се чувстват непринудено в своя дом, голямата вселена, но не му се отдаде да им укаже пътя. Водещ към реалния небесен дом на възходящите смъртни, раят, и към разширяващото се служене на вечния живот. 9.4.7.4.1035,4 Гаутама беше итински пророк и ако се беше вслушал съветите на отшелника Годът, щеше да успее да пробуди в цяла Индия това въодушевление, което би донесло възраждане на Салимското евангелие, спасението чрез вяра.
Годът беше родом от семейство, пазещо традициите на мисионерите на Мелхиседек. 9475-1035,5 Гаутама основа своето училище във Варнаси. На втората година от неговото съществуване един от учениците, Баутан, сподели с учителя преданието на салимските мисионери за завета на Мелхиседек с Авраам. И макар че Сидхартха не притежаваше ясна представа за всеобщия баща, той стана последовател на прогресивните възгледи за спасение чрез вяра, проста вяра. Обявявайки за това на своите последователи, той започна да отправя групи свои ученици по 60 човека във всяка за провъзгласяване на народа на Индиана. Благата вест за свободното спасение, за това, че всички хора и висши и ниши могат да придобият блаженство благодарение на вярата в праведността и справедливостта. 9476-1035,6 Жената на Гаутама вярваше в Евангелието на своя мъж и основа орден на монахини. Неговият син стана приемник на отеца и значително разшири култа. Той разбра новата идея за спасение чрез вяра, но в последните години от своя живот, бидейки вече на преклонна възраст, прояви нерешителност по отношение на Салимското евангелие за постигането на божествено благоволение с помощта само на едната вяра и неговите предсмъртни слова бяха: «Творете своето спасение». 9477-1036,1 Когато евангелието на Гаутама беше възвестявано в своя висш вид, неговата проповед за вселенско спасение, свободна от жертвоприношения, изтезания, ритуали и жреци, беше революционно и удивително за своето време учение. Това учение стигна поразително близо до това да стане възраждане на Салимското евангелие. Много отчаяни души намериха в него свое пристанище и независимо от неговото гротесно извращение в последващите векове, той до сега си остава надежда за милиони хора. 9478-1036,2 В доктрините на Сидхартха имаше много по-големи истини, отколкото в съвременните култове, носещи неговото име. Съвременният будизъм също така малко напомня за ученията на Гаутама Сидхартха, както християнството за учението на Исус Назарянин. 8. Будистката вяра. 9481-1036,3 За да стане будист човек, трябваше само публично да заяви за своята вяра, повтаряйки словата на утешението: «Аз намирам своето утешение в Буда, аз намирам своето утешение в учението, аз намирам своето утешение в братството». 9482-1036,4 Будизмът беше породен от историческо лице, а не от мит. Последователите на Гаутама го наричаха Шаста, което означава учител. Макар че той не претендираше за свръхчовешки происход, учениците на Гаутама скоро започнаха да го наричат просветлен Буда, а в последствие Шакямуни Буда. 9483-1036,5 Изначалното евангелие на Гаутама се основаваше на 4 благородни истини. 9484-1036,6-1 Благородната истина на страданието. 9485-1036,7-2 Причината за страданието. 9486-1036,8-3 Освобождението от страдания. 9487-1036,94 Пътят, водещ към освобождението от страдания. 9488-1036,10 С доктрината за страданието и освобождаването от него беше тясно свързана философията на осемкратния път, правилните възгледи, стремления, реч, поведение, средства за съществуване, усилия, грижливост и съзърцание. В намеренията на Гаутама не влизаше унищожаването на всяко усилие, желание и страст за освобождаване от страдание. Неговото учение беше отправено по-скоро към това да покаже на смъртния разум колко напразно е да свързва своите надежди и стремежи само с едни временни и материални цели. Въпросът беше не толкова да се избягва любовта на своите другари, колкото за това взорът на истински вярващия да бъде обърнат също отвъд пределите на връзките с материалния свят, към реалностите на вечното бъдеще. 9489-1036,11 В проповедите на Гаутама съществуваха 5 морални заповеди. 9481-0-1036,12-1 Не убивай. 9481-1036,13-2 Не кради. 9481-2-1036,14-3 Не бъди непристоен. 9481-3-1036,15-4 Не лъжи. 9481-4-1036,16-5 Не пи опияняващи напитки. 9481-5-1036,17 Съществуваха няколко допълнителни или второстепенни заповеди, съблюдаването на които не беше задължително за вярващите. 9481-6
1036,18, Сидхартха едва ли вярваше в безсмъртието на човешката личност. Неговата философия признаваше само нещо като функционална непрекъснатост. Той нито веднъж не даде ясно определение на това какво именно включва в учението за нирвана. Този факт, че теоретически тя можеше да бъде изпитана в течение на смъртното съществуване, говори за това, че тя не се разглеждаше като състояние на пълно унищожение. Под нирвана се подразбираше висше просветление и небесно блаженство, когато се рушат всички връзки, свързващи човека с материалния свят. Появява се свобода от желание за смъртен живот и освобождаване от всяка опасност от повторно преживяване на инкарнация. 9.4.8.1037,1, в съответствие с изначалните учения на Гаутама, спасението, покрай божествената помощ, се постига за сметка на човешките усилия. Тук няма място за спасителната вяра или за молитвите, обърнати към свръхчовешките сили. В своя опит да сведе до минимум суеверията на Индия, Гаутама се стремеше да отврати хората от вулгарните твърдения на магическото спасение. И в това той остави на своите приемници широко поле за погрешни тълкувания на своето учение и им позволи да твърдят, че всеки опит на човека да постигне нещо е неприятен и болезнен. Неговите последователи не забелязаха, че висшето щастие е свързано с разумен и увлечен стремеж към достойни цели и че такива постижения са истински прогрес в космическото самопознание. 9.4.8.1037,2, великата истина на учението на Сидхартха беше тези съд за Вселената на абсолютната справедливост. Това беше най-добрата философия без Бог, създадена някога от смъртния човек. Тя представляваше идеален хуманизъм, лишил от всякакви основания суеверията, магическите ритуали и страха от призраци и демони. 9.4.8.1037,3, огромната слабост на изначалното евангелие на будизма се заключаваше в това, че то не създаде религия на безкорисното обществено служене. В течение на дълго време будистското братство беше не братство на вярващи, а по-скоро община на тези, които се готвеха за ролята на учители. Гаутама им забраняваше да получават пари, при това опитвайки се да предотврати нарастването на иерархичните тенденции. Дейността на самия Гаутама се отличаваше с огромна социална насоченост, наистина, неговия живот беше значително повече от неговите проповеди. 9. Разпространяването на будизма. 9.4.9.1.1037,4, будизмът получи широко разпространение за това, защото предлагаше спасение чрез вяра в Буда, просветлението. Той повече съответстваше на истините на Мелхиседек, отколкото на която и да е друга религиозна система в цяла Източна Азия. Но като религия будизмът получи широко признание едва след като беше приет принадлежащият към низшата каста властник Ашока, който, след египетския Еханатон, беше един от най-изумителните граждански управители в периода между Мелхиседек и Михаил. Ашока създаде Великата китайска империя благодарение на проповядването на будизма от неговите мисионери. В течение на 25 години той подготви и изпрати в най-отдалечените гълчета на известния по това време свят повече от 17 000 мисионери. За едно поколение той превърна будизма в господстваща религия на половината от целия свят. Скоро будизмът се утвърди в Тибет, Кашмир, Цейлон, Бирма, Ява, Сеям, Корея, Китай и Япония. Като цяло тази религия неизмеримо превъзхождаше тези, които изтластваше или усъвършенстваше. 9.4.9.2.1037,5, разпространението на будизма от неговата родина по цяла Азия е едно от най-завладяващите повествувания за духовната преданост и мисионерска настойчивост на искрено вярващите. Проповедниците на Евангелието на Гаутама не само мъжествено гледаха в очите опасностите, дебнещи ги по сухопътните кервани пътища, но и рискуваха своя живот в китайските морета. Продължавайки своята мисия извън пределите на азиатския континент и донасяйки до всички народи идеите на своята вяра. Но този будизъм вече не беше простото учение на Гаутама, той се превърна в Евангелие, което придоби свръхестествени черти и направи Сидхартха Бог. И колкото повече се отдалечаваше будизмът от своята високопланинска родина в Индия, толкова по-малко той напомняше ученията на Гаутама и толкова повече подхождаше на тези религии, които изтластваше. 9.4.9.3.1038,1, впоследствие голямо внимание върху будизма оказаха даоизмът в Китай, синтоизмът в Япония и християнството в Тибет. В Индия след 1000 години, будизмът просто загуби силата си и угасна. Той се проникна от брахманизма и впоследствие напълно отстъпи своите позиции на исляма, докато в много други източни страни се изроди в ритуал, който Гаутама Сидхартха никога не би признал. 9.4.9.4.1038,2, на юг фундаменталистския стереотип на ученията на Сидхартха се съхрани в Цейлон, Бирма и Индокитай. Тази клонка на будизма, Хинаяна, се придържа към по-древна или асоциална доктрина. 9.4.9.5
1038,3, но още преди краха на будизма в Индия китайските и североиндийски групи, последователи на Гаутама, започнаха да развиват учението Емахаяна за големият път към спасението, за разлика от пуристите на юга, които бяха привърженици на Хинаяна, или малкия път. Последователите на Емахаяна се освободиха от социалните ограничения присъщи на будистката доктрина и от тогава тази северна клонка продължава да се развива в Китай и Япония. 9.4.9.6 1038,4 Днес будизмът е жива развиваща се религия, тъй като успява в значителна степен да запази високите нравствени ценности на своите привърженици. Той поощрява спокойствието и самообладанието, повишава безметежността и щастието и помага да се предотвратят мъката и скръпта. Тези, които вярват в тази философия, живеят по-щастлив живот, отколкото много от онези, които не вярват в нея. 10. Религията в Тибет. 9.4.1.0.1 1038,5 В Тибет може да се срещне най-причудливото съчетание на ученията на Мелхиседек с будизма, индуизма, даоизма и християнството. Когато будистките мисионери достигнаха Тибет, те се сблъскаха с примитивно варварство, което много напомняше това състояние, в което християнските мисионери завариха северните племена на Европа. 9.4.1.0.2 1038,6 Тези простодушни тибетци не желаеха напълно да се разделят със своята древна магия и талисмани. Изучаването на религиозните обреди, влизащи в съвременните тибетски ритуали, показва прекомерно разраснало се братство на жреците с бръснати глави, които се възползват от претрупан ритуал, включващ звънчета, песнопения, благовония, процесии, броеници, идоли, талисмани, скулптурни изображения, светена вода, ярки одежди и сложни хорове. Те се отличават с скувани догми и застинали символи на вярата, емистичните ритуали и специалните постове. Тяхната иерархия включва монаси, монахини, абати и великия лама. Те се молят на ангелите, светците, светата майка и боговете. Те практикуват изповеди и вярват в чистилището. Техните манастири са огромни, техните събори са величествени. Те се занимават с безкрайно повторение на свещени ритуали и вярват в това, че такива обреди донасят спасение. Текстовете на молитвата се привързват към колело и те вярват, че въртенето на колелото придава на техните молби сила. Нито в един друг народ от съвременността не е невъзможно да се срещнат толкова изобилни заимствания от толкова различни религии. Такава съвкупна литургия неизбежно става необичайно тежка и непоносимо обременителна. 9.4.1.0.3 1038,7 Сред тибетците има нещо от всички водещи религии, с изключение на простото учение на Евангелието на Исус за човека като за Божий син, братството на хората и възхода на все по-високи нива на гражданството и вечната вселена. 11. Философията на будизма. 9.4.1.1.1 1038,8 В Китай будизмът се появи в първото хилядолетие след Христа и той се вписваше добре в религиозните традиции на жълтата раса. Покланяйки се на предците, в течение на дълго време жълтите хора се молеха на своите покойници, сега те можеха да се молят и за тях. Будизмът бързо се смеси с остатъците от ритуалните обреди на разрушаващият се даоизъм. Скоро тази нова синтетическа религия, с нейните храмове и стройни религиозни обреди, стана общопризнат култ на народите на Китай, Корея и Япония. 9.4.1.1.2 1039,1 Макар че в някои отношения е прискърбно, че будизмът получи широко разпространение едва след като последователите на Гаутама дотолкова извратиха култовите традиции и учения, че го превърнаха в божество, при все това този мит за човешкия живот на Буда, при положение, че беше украсен от множество чудеса, се оказа изключително привлекателен за последователите на Северното евангелие на будизма или на Емахаяна. 9.4.1.1.3 1039,2 Някои от последващите привърженици на Шакьямуни Буда учиха, че неговият дух периодически се връща на земята като жив. Буда. Това откри пътя за безкраен поток от статуи и храмове на Буда, будистки ритуали и самозванци, наричащи себе си живия Буда. Така религията на великия индийски протестант се оказа объркана от същите тези ритуални обреди и заклинания, с които той толкова безстрашно се бореше и които толкова героично осъждаше. 9.4.1.1.4 1039,3 Огромният прогрес на будистката философия се заключаваше в нейното разбиране на относителността на всяка истина. Тази хипотеза позволи на будистите да съгласуват и свързват заедно разминаванията в своите собствени религиозни писания, точно както и различията между своите и много други писания. Те учеха, че малката истина е за малките умове, а голямата истина – за великите умове. 9.4.1.1.5 1039,4 Също така, съгласно тази философия, във всеки човек е заключена присъщата на Буда, божествена същност, че човекът, благодарение на своите собствени усилия, може да стигне до реализация на своята вътрешна божественост.
Това учение е едно от най-ясните изложения на истината за вътрешните настройчици, правено някога от орантийска религия. 9.4.1.1.6.1039.5. Заедно с това огромният недостатък на изначалното евангелие на Сидхарха в този вид, в който то беше изтълкувано от неговите последователи, се заключава в това, че то се опитваше да завърши освобождението на човешкото аз от всички ограничения на смъртната същност чрез изолацията на аза от обективната реалност. Истинската космическа самореализация е следствие от отъждествяването с космическата реалност и с крайния космос на енергията, разума и духа, свързани в пространството и обусловени във времето. 9.4.1.1.7.1039.6. Но макар че церемониите и външните ритуали на будизма бяха в огромна степен изкривени от обредите и ритуалите на тези страни, където той получи разпространение, това израждане нямаше толкова явен характер в мъдрия живот на великите мислители, които от време на време приемаха тази система от мисли и вяра. Повече от 2000-летия усилията на много от най-добрите умове на Азия бяха съсредоточени върху проблема за изясняването на абсолютната истина и истината за абсолюта. 9.4.1.1.8.1039.7. Развитието на представата за абсолюта стана възможно благодарение на използването на много канали на мисли и сложна аргументация. Усъвършенстването на доктрината за безкрайността не получи толкова ясно определение, както еволюцията на концепцията за Бога в юдейската теология. При все това може да се отделят няколко общи нива, които будистките умове постигнаха, на които те се задържаха и които те преминаха по своя път към създаването на представи за първоисточника на вселените. 9.4.1.1.9.1039.8.1. Легендата за Гаутама. В основата на тази представа лежеше историческия факт за живота и ученията на Сидхартха, индийският принц-пророк. Преминавайки през вековете и просторите на Азия, тази легенда все повече се превръщаше в мит. В резултат тя престана да бъде представа за Гаутама като просветлен и започна да придобива допълнителни черти. 9.4.1.1.0.1040.1.2. Многото буди. Изтъкваше се аргумента за това, че ако Гаутама дойде сред народите на Индия, то в далечно бъдеще човешките раси трябваше да бъдат и несъмнено ще бъдат благословени и с други учители на истината. Това породи представата, че съществува неограничен, безкраен брой буди и даже за това, че всеки човек може да се стреми да стане Буда, да придобие неговата божественост. 9.4.1.1.1.1040.2.3. Абсолютният Буда. Когато броят на будите започна да се приближава към безкрайност, мислителите от онова време стигнаха до необходимостта от повторно обединение на тази обременителна представа. Съгласно новото учение, всички буди бяха проявление на някаква висша същност, някакъв вечен, притежаващ безкрайно и неопределено съществуване, някакъв абсолютен източник на цялата реалност. От това време будистката концепция за божеството, в своята висша форма, се отделя от човешката личност на Гаутама Сидхартха и се освобождава от сковаващите я антропоморфични ограничения. Окончателната концепция за вечния Буда напълно позволява да го отъждествиш с абсолюта, а понякога, даже с безкрайното аз съм. 9.4.1.1.2.1040.3. Независимо от това, че тази идея за абсолютното божество никога не стана особено популярна сред народите на Азия, тя все пак позволи на мислещите хора от тези страни да обединят своята философия и да съгласуват своята космология. Концепцията за абсолютния Буда понякога е квазиличностна, понякога напълно безличностна и достига даже до представата за безкрайността на съзидателната сила. Макар че такива идеи са полезни за философията, те не са принципни за религиозното развитие. Даже антропоморфичният Яхве представлява по-голяма религиозна ценност, отколкото безкрайно далечния абсолют на будизма и брахманизма. 9.4.1.1.3.1040.4. Понякога абсолютът се представяше даже за заключен в безкрайното аз съм. Но такива разсъждения бяха слабо утешение за страдащите маси, които се надяваха да чуят думите на надеждата, да чуят простото евангелие на Салим гласещо, че вярата в Бога ще донесе божествено благоволение и вечен живот. 12. Концепцията за Бога в будизма. 9.4.1.2.1.1040.5. Огромната слабост на космологията на будизма беше в две неща – в нейната замърсеност от многобройните суеверия на Индия и Китай и в нейното възвисяване на Буда, отначало като просветлен, а след това като вечен Буда. Точно както и християнството, пострадало от освояването на много погрешни философски възгледи на човека, будизмът носи в себе си следи от човешки происход. Но в продължение на последните 2500 хилядолетия ученията на Гаутама продължаваха да се развиват. За просветения будист Буда е толкова далеч от човешката личност на Гаутама, колкото Яхова на просветения християнин, от духа демон Хорив.
Терминологичната оскъдност в съчетание с сантименталното запазване на древните наименования често води до неспособност да се разбере истинското значение на еволюцията на религиозните представи. 9.4.1.2.2.1040.6 Постепенно в будизма започна да се формира концепцията за Бога, противопоставяна на Абсолюта. Нейните източници започват от онези далечни времена, когато сред последователите на Буда възникна разделение на Малкия път и Големия път. Именно в Големия път окончателно съзря дуалистичната концепция за Бога и Абсолюта. Крачка след крачка, век след век, представата за Бога се развиваше, докато с появата в Япония на ученията на Рьонин, Хонен Шонин и Шинранто донесе, накрая, своите плодове, вярата в Амида Буда. 9.4.1.2.3.1041.1 Привържениците на това учение смятат, че след смъртта, преди да потъне в нирвана, висшето възможно съществуване, душата може да избере пребиваване в рая. Те провъзгласяват, че новото спасение се постига благодарение на вярата в божественото милосърдие и любвеобилната грижа на Амида, бога на рая, намиращ се на запад. В своята философия амидаистите постулират безкрайната реалност, която напълно излиза извън пределите на крайното човешко разбиране, в своята религия те се придържат към вярата в милостивия Амида, който толкова обича този свят, че няма да понесе дори само един смъртен, призоваващ негово име с истинска вяра и имащ чисто сърце, да не може да постигне небесно щастие в рая. 9.4.1.2.4.1041.2 Великата сила на будизма се заключава в това, че неговите последователи са свободни да избират истината от всички религии, орантийските религии рядко се отличават с такава свобода на избора. В това отношение японската секта Шин стана една от най-прогресивните религиозни групи на света. Тя възроди древният мисионерски дух на последователите на Гаутама и започна да насочва учителите към другите народи. Готовността да се ползва от истината от всякакви и всички източници е действително достойна за одобрение тенденция сред вярващите от първата половина на 20-то столетие след Христа. 9.4.1.2.5.1041.3 Самият будизъм преживява ренесанс през 20-ти век. Съприкосновението с християнството съществено усили социалните аспекти на будизма. В сърцата на монасите свещеници, членовете на братството, отново се възроди стремежа към знания и широкото разпространение на образованието сред привържениците на тази вяра непременно ще доведе до нови постижения в еволюционната религия. 9.4.1.2.6.1041.4 Днес, когато се пишат настоящите повествования, значителна част от Азия възлага своята надежда на будизма. Ще успеят ли привържениците на тази благородна вяра, проявили такова мъжество в течение на мрачните векове на миналото, още веднъж да чуят истината за разширените космически реалности, така, както някога учениците на великия индийски учител чуха провъзгласената от него нова истина. Ще може ли тази древна вяра още веднъж да откликне на вдъхновяващото въздействие на новите концепции за Бога и Абсолюта, които те така дълго търсеха? 9.4.1.2.7.1041.5 Цялата Орантия чака провъзгласяването на облагородяващата проповед на Михаил, свободна от доктрините и догмите, натрупали се в продължение на 19 века контакт с религиите от еволюционен происход. Настана време да се запознаят привържениците на будизма, християнството, индуизма и на другите. Религии не с Евангелието за Исус, а с живата духовна реалност на Евангелието на Исус. 9.4.1.2.8.1041.6 Представено от Мелхиседек на Небадон. Книгата Орантия. Документ 94 части съдържание. Документ 96. Документ 95. Ученията на Мелхиседек в Левант. 9.5.0.1.1042.1 Както Индия породи много религии и философии в Източна Азия, така и Левант стана родина на вероученията на Запада. Салимските мисионери се разпространиха по цяла Югозападна Азия, Палестина, Месопотамия, Египет, Иран и Арабия, навсякъде провъзгласявайки благата вест за Евангелието на Емакивента Мелхиседек. В някои от тези страни техните учения донесоха плодове, в други мисионерската дейност протичаше с временен успех. В едни случаи неуспехите се обясняваха с недостатъчно мъдрост, а в други – с независещи от тях обстоятелства. Едно – салимската религия в Месопотамия. 9.5.1.1.1042.2 Към началото на второто хилядолетие до нея ученията на сифитите практически изчезнаха от религиите на Месопотамия, които в значителна степен попаднаха под влиянието на примитивните вярвания на две нахлули тук групи, семитските бедуини, проникнали от западната пустиня, и конните варвари, дошли от север. 9.5.1.2.1042.3 Но обичаят на ранните адамически народи, съблюдаване на седмия ден от седмицата, в една или друга форма се запази в Месопотамия.
Само че в епохата на Мелхиседек седмият ден се смяташе за най-проклетия. В злополучния седми ден действаха множество табу, беше противозаконно да тръгваш на път, да готвиш храна или да разпалваш огън. Връщайки се в Палестина, евреите донесоха със себе си много месопотамски табу, свързани с съблюдаването във Вавилон на седмия ден, събота. 95.1.3.1042.4, макар че салимските проповедници съществено подобриха и усъвършенстваха религията на Месопотамия, на тяхна им. Се отдаде да се здобият с признания на различните народи на единия Бог. Тяхното учение господстваше в течение на повече от 150 години, след което то постепенно отстъпи място на подревната вяра в множествеността на божествата. 95.1.4.1042.5, салимските проповедници значително съкратиха. Месопотамския пантеон имаше време, когато останаха седем главни божества – Бел, Шамаш, Набу, Ану, Ея, Мардук и Син. В периода на разцвет на новото учение те възнесоха трима богове над останалите. Така се появи Вавилонската триада – Бел, Ея и Ану, боговете на земята, морето и небето. На другите места се появиха свои триади, всяка от които напомняше троичните учения на андитите и шумерите й. Се основаваше на вярата в посланиците на Салим в трите кръга – емблемата на Мелхиседек. 95.1.5.1042.6 на салимските проповедници така и не им се отдаде да преодолеят популярността на Ищър, майката на боговете и духа на сексуалната плодовитост. Те направиха много за това да облагородят поклонението пред тази богиня, но вавилоняните и техните съседи не можаха напълно да се откажат от замаскираните форми на сексуално поклонение. По цялата Месопотамия жените се придържаха към разпространения обичай поне един път в младостта си да се отдадат на непознат. Те предполагаха, че именно това изисква от тях Ищър, и вярваха, че тяхната плодовитост зависи основно от тази сексуална жертва. 95.1.6.1043.1 разпространението на ученията на Мелхиседек даваше прекрасни резултати, докато Набудът, главата на училището в Киш, не реши да организира широко настъпление над господстващата практика на храмовата проституция. Но насалимските мисионери не се отдаде да проведат своя социална реформа и под отломките от това начинание бяха погребани и всички техни други по-важни духовни и философски учения. 95.1.7.1043.2 веднага след поражението на салимското учение се извърши широко разпространение на култа към Ищър, ритуала, който към това време вече завоюва Левант. В Палестина това беше Ашторет, в Египет, Изида, в Гърция, Афродита, при северните племена, Астарта. Именно във връзка с възраждането на поклонението към Ищър вавилонските жреци отново станаха звездобройци, астрологията преживяваше своя последен разцвет. Месопотамия излезе на мода предсказването на съдбата и започна многовековно израждане на свещенослужителите. 95.1.8.1043.3 Мелхиседек призоваваше своите последователи да разказват за единия Бог, баща и творец на всяка същност, и да не се проповядва нищо освен Евангелието за божественото благоволение, за спечелването на което е достатъчна само вяра. Но обичайната грешка на учителите на новата истина се състоеше в това, че те се опитваха да постигнат невъзможното, стремейки се да заменят постепенната еволюция с внезапна революция. Мисионерите на Мелхиседек издигнаха моралните изисквания в Месопотамия на твърде голяма за хората висота, те искаха твърде много и техните благородни стремежи завършиха с поражение. Те бяха насочени като проповедници на конкретното евангелие, провъзгласяващо истината за реалността на всеобщия баща, но прекомерно се увлекоха от несъмнено благородното дело за поправяне на нравите и тяхната велика мисия. Лишена от своя главен ориентир, завърши практически с пълно. Поражение и забвение. 95.1.9.1043.4 След едно поколение салимският център в Киш престана да съществува и пропагандата на вярата в единия Бог по същество се прекрати в цяла Месопотамия. Но остатъците от салимските училища оцеляха. Неголеми отделни групи хора продължаваха да вярват в единия създател и се бореха против идолопоклонството и аморалността на месопотамските жреци. 95.1.1.0.1043.5 Именно салимските мисионери написаха много от псалмите на Стария Завет в периода, настъпил след отказа от тяхното учение. Псалмите, изсечени върху камъни, впоследствие бяха открити. Отпленени древноеврейски свещеници и включени от тях в сборник църковни химни, авторството на които се приписваше на евреите. Тези прекрасни псалми от Вавилон не бяха написани в храмовете на Бел Мардук, те бяха творения на потомците на поранните салимски мисионери и поразително се отличават от магическите конгломерации на вавилонските жреци. Книгата на Йов достатъчно добре отразява ученията на салимската школа в Киш и в цяла Месопотамия. 95.1.1.1043.6 Значителна част от религиозната култура на Месопотамия попадна в древноеврейската литература и обредите на богослужението чрез Египет благодарение на Аменемоп и Ехнатон.
Египтяните удивително точно запазиха ученията за обществения дълг, които бяха заимствани от ранните месопотамски андити и впоследствие в много отношения забравени от вавилонците, заемащи долината на Рефрат. 2. Религията на Древен Египет. 95.2.1.1043.7 По същество най-дълбоки корени и изначалните учения на Мелхиседек пуснаха в Египет, откъдето впоследствие се разпространиха в Европа. Еволюционната религия по долината на Нил периодически се усъвършенстваше благодарение на пристигането тук на най-добрите групи нудити, адамити и по-късно андити от долината на Ефрат. От време на време сред гражданските управители на Египет се появяваха много шумери. Ако Индия от това време се отличаваше с най-голямото взаимопроникване на световните раси, то Египет спомагаше за развитието на най-смесения тип религиозна философия на Урантия, разпространена от долината на Нил в много части на света. Евреите получиха своите представи за произхода на света в значителна степен от вавилонците, но понятието за божественото провидение те наследиха от египтяните. 95.2.2.1044.1 Именно политическите и морални, а не философските или религиозни тенденции правеха Египет по-благоприятно от Месопотамия място за разпространение на салимските учения. Пробивайки си път до трона, всеки египетски племенен вожд се стремеше да увековечи собствената си династия, провъзгласявайки своя бог за изначалното божество и създател на всички други богове. Така египтяните постепенно привикнаха към идеята за свръхбог, за промеждутъчна степен на пътя към последващата доктрина за всеобщото съзидателно божество. В течение на много векове идеята за монотеизма претърпяваше в Египет възходи и падения, вярата в единия бог винаги срещаше поддръжка, но никога не господстваше. Над развиващите се представи за политеизма. 95.2.3.1044.2 Векове наред египетските народи се покланяха на природни богове. Поточно, всяко от 40-та отделни племена имаше свой групов бог, едно племе почиташе бика, друго – лъва, трето – овена и така нататък. Още по-рано те представляваха тотемни племена, напомнящи америндите. 95.2.4.1044.3 С времето египтяните забелязаха, че мъртвите тела, поместени в гробове, изкупани направо в земята, се запазват, балсамират, за сметка на действието на пясъка, наситен с натриев карбонат, докато труповете, оставени в тухлени гробници, се разлагаха. Тези наблюдения доведоха до експерименти, в резултат на които се появи практиката на балсамирането на покойниците. Египтяните вярваха, че такова запазване на телата помага за преминаването през бъдещия живот. За да може в далечно бъдеще, след разлагането на тялото, човекът да може да бъде надежно разпознат, заедно с трупа в гробницата поставяха и статуя на покойника и изрязваха неговото изображение върху ковчега. Изготвянето на такива статуи в огромна степен усъвършенства египетското изкуство. 95.2.5.1044.4 Векове наред египтяните вярваха в гробниците като гаранция за безопасност на тялото и приятно продължаване на живота след смъртта. Последващата еволюция на магическите обреди, макар и обременяващи живота от люлката до гроба, се оказа ефективно средство, избавящо от религията на гробниците. Жреците нанасяха на гроба магически текст, който трябваше да защитава човека от вземането на сърцето му в подземния свят. Скоро се появи сбор от разнообразни магически текстове, запазил се като книга на мъртвите. Но магическият ритуал от долината на Нил още на ранния стадий от своето развитие засягаше съвестта и моралния облик. И то в такава степен, в каквато нечесто се постигаше от ритуалите в онези дни. И впоследствие тези нравствени и етически идеали станаха поверен залог за спасение, отколкото изкусно направените гробници. 95.2.6.1044.5 Добра илюстрация на суеверията от това време е повсеместната вяра в ефективността на слюнката като ефективно целително средство. Тази представа възникна в Египет и се разпространи оттам в Арабия и Месопотамия. В легендарното сражение на Хор със Сет младият бог си загуби окото, но след поражението на Сет мъдрият бог тот плюна раната и изцели Хор, връщайки му окото. 95.2.7.1044.6 В течение на дълго време египтяните вярваха, че звездите, проблясващи в нощното небе, означават спасилите се души на достойните покойници. Те предполагаха, че други спасили се души се поглъщат от слънцето. По едно време слънцепоклонството стана разновидност на поклонението на предците. Наклоненият вход на голямата пирамида сочеше точно полярната звезда, за да може душата на царя, издигаща се от гробницата, да може да се отправи направо към състоящите се от неподвижни звезди устойчиви и неизменни съзвездия, които се смятаха за обители на царете. 95.2.8.1045.1 Косите лъчи на слънцето, пронизващи облачния покров на земята, се смятаха за признак за спускането на земята на небесната стълба за възход на небето пред царя и другите праведни души. Възползвайки се от това сияние като от стълба,
Цар Пепи се изкачи по него към своята майка. 9529-1045,2, когато Мелхиседек се яви в плът, религията на египтяните превъзхождаше с много религията на окръжаващите народи. Те вярваха, че лишавайки се от тяло, душата, надлежно въоръжена с магически формули, може да се изплъзне от преграждащите пътя зли духове и да достигне съдната зала на Озирис, където душата, невиновна в убийство, грабежи, лъжи, прелюбодеяния, кражба и егоизъм, биваше допускана в царството на блаженството. Ако измерената на везните душа се окажеше непълноценна, изпращаха я в ада, в мястото за изгаряне. В сравнение с вярванията на много съседни народи това беше относително прогресивна представа за бъдещия живот. 95210-1045,3 – концепцията за следсмъртен съд за греховете, извършени по време на живота на земята в плът, попадна в юдейската теология от Египет. В целия еврейски псалтир думата «съд» се употребява само веднъж и именно този псалом беше написан от египтянин. 3. Еволюцията на морала. 95311-1045,4, макар че културата и религията на Египет бяха главно наследени от месопотамските андити и предадени на последващите цивилизации, основно чрез древните евреи и гърци, социалният и етически идеализъм на египтяните се появи в долината на Нил като чисто еволюционно явление. Независимо от това, че много истини и културни ценности бяха заимствани от андитите, в епохата до посвещението на Михаил нравствената култура като чисто човешко явление достигна в Египет по голямо развитие, отколкото в който и да е друг ограничен регион, където съществуваха аналогични естествени процеси. 95321045,5 – нравствената еволюция не се определя само с откровения. Високите морални критерии се извеждат от собствения опит на човека. Благодарение на присъствието на вътрешния божествен дух човекът е способен да развие в себе си даже духовни качества и космическа проницателност. Такава естествена еволюция на съвестта и моралните качества спомагаха също така и за периодическите идвания на учителите на истината, в древността, от Втория Едем, а в последствие, от Салимския център на Мелхиседек. 95331045,6 Хиляди години преди Салимското евангелие да проникне в Египет, духовните лидери на Египет учеха хората да бъдат справедливи, честни и да избягват алчността. 3000-летия преди появата на древноеврейските свещени писания девиз на египтяните бяха думите: твърдо стои на краката си само този, чийто образец е праведността и който върви по предначертания от нея път. Те учеха на мекост, умереност и благоразумие. Постъпвайте правилно и се отнасяйте справедливо с всички, гласеше заповедта на един от великите учители на тази епоха. Египетската триада на този век беше истина, справедливост, праведност. От всички чисто човешки религии на Орантия нито една не надмина социалните идеали и нравственото величие на този древен хуманизъм от долината на Нил. 95341045,7 – такива еволюиращи етически идеи и нравствени идеали се оказаха благодатна почва за запазилите се учения на салимската религия. Понятията добро и зло бързо намериха отклик сред народа, който вярваше, че животът се дава на умиротворените, смъртта на виновните. Умиротворен е този, чието постъпки предизвикват любов, виновен е този, чието постъпки извикват ненавист. Векове наред обитателите на долината на Нил следваха в своя живот тези развиващи се етически и социални норми, докато не приеха по-късните представи за добро и лошо, представите за доброто и злото. 95351046,1 Египет се отличаваше със своята интелектуалност и нравственост, но не с твърде голяма духовност. За 6000 години в средата на египтяните се появиха само 4 велики пророка. В течение на известно време те следваха Аменемоп, Охбан убиха, Ехнатон приеха, но не изцяло и само за кратко, Мойсей отхвърлиха. И отново, само по силата на политически, а не на религиозни причини, на Авраам и по-късно на Йосиф се отдаде да окажат огромно влияние върху целия Египет като проповедници на салимските учения за единия Бог. Но когато салимските мисионери за пръв път достигнаха Египет, те откриха, че тази високоетична еволюционна култура беше смесена с по-малко строгите нравствени норми на месопотамските емигранти. Тези древни проповедници от долината на Нил първи провъзгласиха, че съвестта е повеля на Бога, глас на Божеството. 4. Учението на Аменемоп. 95411046,2 С течение на времето в Египет се появи учител, когато мнозина наричаха синът човешки, а други – Аменемоп. Този пророк издигна съвестта до положението на висш съдия, различаващ доброто и злото. Той призоваваше да се наказва за греховете и провъзгласи спасение чрез обръщане към слънчевото божество. 95421046,3 Аменемоп учеше, че богатствата и успехът са Божий дар, и тази идея беше проникната в цялата появила се в последствие юдейска философия.
Този благороден учител вярваше, че богосъзнанието е определящ фактор на всяко поведение, че всеки момент трябва да се преживява в осъзнаване присъствието на Бога и отговорността пред Него. Ученията на този мъдрец бяха в последствие преведени на иврит и станаха свещена книга за древните евреи дълго преди Старият Завет да се появи в писмен вид. Основната проповед на този благодетелен човек беше свързана с наставленията, дадени на неговия син, да бъде прям и честен на отговорна държавна служба. И тези благородни възгледи от далечното минало биха направили чест на всеки съвременен държавен деятел. 954-3-1046,4 Този нилски мъдрец учеше, че богатствата се губят, придобиват крила и отлитат, че всичко земно е ефимерно. Неговата най-велика молитва беше да се избавим от страха. Той призоваваше всички да се отвърнат от словата хорски към делата Божии. Всъщност той учеше, човек предполага, но Бог разполага. Преведени на иврит, неговите учения определиха философията на книгата с притчи от Стария Завет. Преведени на гръцки, те наложиха отпечатък върху цялата последваща гръцка религиозна философия. Александрийският философ от по-късни времена, Филон, имаше екземпляр от книгата на премъдростите. 954-4-1046,5 Аменемоп се стремеше да запази етиката на еволюцията и нравствеността на откровенията и в своите съчинения ги предаде както на древните евреи, така и на гърците. Той не беше най-великият от религиозните учители на своето време, но стана най-влиятелният от тях предвид това, че наложи отпечатък на последващите идеи на двете най-важни за растежа на западната цивилизация свързващи звена, древните евреи, достигащи върха на западната религиозна вяра, и гърците, издигнали чисто философската мисъл до висшето европейско ниво. 954-5-1046,6 В еврейската книга на притчите, глава 15. 17 и 20, както и от 17 стих на 22 глава до 22 стих на 24 глава, са взети почти дословно от премъдростите на Аменемоп. Първият псалом от еврейския псалтир беше написан от Аменемоп и е самата същност на ученията на Ехнатон. 5. Необикновеният Ехнатон. 955-1-1047,1 Въздействието на ученията на Аменемоп върху египтяните постепенно отслабваше, когато благодарение на влиянието на някакъв египетски лекар, привърженик на салимската доктрина, една от представителките на царското семейство се увлече от ученията на Мелхиседек. Тази жена убеди египетския фараон Ехнатон да приеме доктрината за единия Бог. 955-2-1047,2 За цялото време, преминало от тогава, когато Мелхиседек прекрати своето съществуване в плът, нито един човек нямаше толкова ясна представа за дългооткровената религия на Салим, както Ехнатон. В някои отношения този млад египетски цар беше една от най-необикновените личности в историята на човечеството. В това време, времето на все по-голяма духовна депресия в Месопотамия, той запази в Египет учението за Елейлион, по този начин съхранявайки философския източник на монотеизма, жизнено необходим като религиозна предпоставка за бъдещото посвещение на Михаил. В признание на този подвиг, както и по силата на други причини, детето Исус беше отведено в Египет, където някои духовни приемници на Ехнатон го видяха и отчасти разбраха някои аспекти на неговата божествена мисия на Урантия. 955-3-1047,3 Мойсей, най-голямата фигура между Мелхиседек и Исус, беше съвместен дар на света от древните евреи и египетското царско семейство. И ако Ехнатон притежаваше многостранността и способностите на Мойсей, ако той беше демонстрирал политически гений, равен на неговия талант като религиозен вожд, то Египет можеше да стане великата монотеистична нация на това време. Ако се беше случило така, напълно бе възможно Исус да преживее голяма част от своя смъртен живот в Египет. 955-4-1047,4 Никога, за цялата история, нито един цар не е обръщал цялата нация от политеизъм в монотеизъм с такава методичност, както този необикновен Ехнатон. Наистина поразяваше решимостта, с която този млад управител скъса с миналото, измени своето име, напусна своята столица, построи напълно нов град и създаде ново изкуство и литература за целия народ. Но той действаше твърде бързо, той създаде твърде много, повече, отколкото можеше да се запази след неговата смърт. В допълнение на него не му се отдаде да осигури материалното благополучие и процъфтяване за своя народ, който единодушно въстана против религиозните учения, когато нещастията и тиранията нахлуха в последствие в Египет. 955-5-1047,5 Ако този човек, надарен с поразителна яснота на вижданията и на обикновена целеустременост, притежаваше политическата прозорливост на Мойсей, той можеше да измени цялата история на еволюцията на религията и разкриването на истината в западния свят.
В течение на своя живот той се умя да обуздае жреците, на които като правило не се доверяваше, но те тайно запазваха своите култове и преминаха към активни действия, още щом младият цар се лиши от власт. И те не пропуснаха възможността да свържат последващите нещастия на Египет с установяването на монотеизма в периода на неговото управление. 9556-1047,6 Ехнатон много мъдро се стремеше към установяването на монотеизма чрез образа на Бога Слънце. Решението да се премине към поклонение на всеобщия баща чрез поглъщане на всички богове от поклонението пред Слънцето беше прието след съвет, даден му от лекар Селинит. Ехнатон взе общите положения на съществуващата в това време вяра в Атон, засягаща бащинството и майчинството на Божеството и създаде религия, която признаваше съкровеното отношение на поклонението между човека и Бога. 9557-1048,1 Ехнатон беше достатъчно мъдър, за да запази външното поклонение на Атон, Бога Слънце, и едновременно да поведе своите другари към тайното поклонение на единия Бог, създателя Атон и висшия баща на всичко съществуващо. Този млад учител цар беше плодовит писател, автор на трактата «Единият Бог» книга, състояща се от 31 глави, напълно унищожена от жреците, след като те се върнаха на власт. Освен това Ехнатон написа 137 химна, 19 от тях са включени в псалтира на Стария Завет и тяхното авторство се приписва на древните евреи. 9558-1048,2 В ежедневния живот думата за религията на Ехнатон беше «праведност», но той бързо разшири понятието за праведните постъпки, включвайки в него както интернационална, така и национална етика. Това беше поколение на поразително лично благочестие, което се характеризираше с истински стремеж на най-разумните мъже и жени да намерят Бога и да го познаят. В онези дни социалният статут или богатството не даваха на никого от египтяните каквото и да е предимство пред закона. Семейният живот на Египет направи много за запазване и развитие на нравствената култура и стана вдъхновяващ пример за последващия възвишен семейен живот на евреите в Палестина. 9559-1048,3 Фаталната слабост на Евангелието на Ехнатон се заключаваше в неговата най-голяма истина – учението за това, че Атон беше създател не само на Египет, но и на целия свят, хора и зверове и всички други земи, даже Сирия и Куш, покрай египетската земя. Той на всички намира място, отолява нуждите на всички хора. Тези представи за божеството бяха високи и възвишени, но те не бяха националистически. Такава интернационалност на религията не можа да укрепи морала на египетската армия на бойното поле, в същото време оказвайки се ефективно оръдие, обърнато против младия цар и неговата нова религия. Неговата концепция за божеството значително превъзхождаше последващата представа на евреите, но тя беше твърде прогресивна, за да служи на задачите за формиране на нацията. 9551-1048,4 Макар че монотеистичният идеал пострада с заминаването на Ехнатон, представата за единия Бог се запази в съзнанието на много групи. Зетят на Ехнатон се присъедини към жреците, върна се към поклонение на предишните богове и, изменяйки своето име, започна да се нарича Тутанкамон. Тива отново стана столица, жреците заграбваха все нови земи и в края на краищата завладяха 1/7 част от целия Египет. Скоро един от представителите на тази каста жреци реши да завладее короната. 9551-1048,5 Но жреците не можаха напълно да се справят с монотеизма. Все по-често те бяха принудени да обединяват своите богове и да пишат техните имена с тире, египетският пантеон продължаваше да се топи. Ехнатон свърза горещия небесен диск със създателя Бог и този образ продължаваше да гори в сърцата на хората, даже на жреците, още дълго след като младият реформатор премина в отвъдния свят. Идеята на монотеизма никога не е умирала в сърцата на хората в Египет и в света. Тя се запазваше чак до пристигането на сина създател на този божествен баща, единия Бог, да се покланя на когото Ехнатон страстно призоваваше целия Египет. 9551-2-1048,6 Слабостта на доктрината на Ехнатон се заключаваше в провъзгласяването на толкова прогресивна религия, че само образованите египтяни можеха напълно да постигнат нейния смисъл. Простите земеделци никога истински не разбираха това евангелие и затова бяха готови да се върнат към жреците, към предишното поклонение пред Изида и нейния съпруг Озирис, който като по чудо възкръсна, след като беше зверски убит от Сет, бога на тъмнината и злото. 9551-3-1049,1 Учението за безсмъртието на всички хора беше твърде прогресивно за египтяните. Възкресението беше привилегия само за царете и богатите, затова техните тела биваха така внимателно балсамирани и запазвани в гробниците в очакване на съдния ден. Но в края на краищата демократичността на спасението и възкресението, както учеше Ехнатон, възтържествува. Впоследствие египтяните започнаха да вярват даже в продължаването на живота на безсловесните животни.
95514-1049,2, макар че опитът на този египетски управител да наложи на своя народ поклонение пред единия бог се оказа неуспешен, следва да се отбележи, че последствията от неговата работа се чувстваха векове наред както в Палестина, така и в Гърция и че така Египет стана свързващо звено, предаващо както еволюционната култура на Нил, така и бълготровената религия на Ефрат на всички последващи народи на Запада. 95515-1049,3 Славата на тази велика ера на нравствено развитие и духовен растеж по долината на Нил започна бързо да запада приблизително по това време, когато започна да се заражда националният живот на древните евреи. И след пристигането в Египет тези бедуини отнесоха със себе си много от ученията на Ехнатон и увековечиха неговите доктрини в своята национална религия. 6. Салимските учения в Иран. 95611049,4 Напускайки Палестина, някои мисионери на Мелхиседек пресякоха Месопотамия и стигнаха до огромното иранско плато. Повече от 500 години салимските проповедници успешно действаха в Иран и вече цялата нация клонеше към религията на Мелхиседек, когато смяната на властващите доведе до жестоки преследвания, фактически слагащи край на монотеизма на салимския култ. Учението за завета на Авраам почти напълно изчезна в Персия, когато във Великия век на нравствения ренесанс, 6 век до Христа, се появи Заратустра, раздухвайки тлеещите въглени на Салимското евангелие. 95621049,5 Основателят на новата религия беше енергичен и смел юноша. По време на своето първо странстване в Месопотамския Ур той се запозна с преданията за Калигастия и бунта на Луцифер, които заедно с много други разкази оказаха огромно влияние върху неговата религиозна натура. И ето, под впечатлението на Видян Фурсън той реши да се върне в своята северна родина и да измени из основи религията на своя народ. Той попи древноеврейската идея за Богана. Правосъдието, представата на Мойсей за божествеността. В неговото съзнание съществуваше ясната концепция за върховния бог, всички останали богове той смяташе за дяволи и ги свали до положението на демоните, за които слушаше в Месопотамия. Фуртой се запозна с древното предание за седемте главни духа и в съответствие с него създаде плеяда от седем върховни богове начело с Ахура Мазда. Подчинените богове той свърза с идеализацията на справедливия закон, благата мисъл, благородното управление, светия характер, здравето и безсмъртието. 95631049,6 Тази нова религия беше религия на действието, на труда, а не на молитвите и ритуалите. Нейният бог беше същество с висша мъдрост и покровител на цивилизацията, това беше активна религиозна философия, която поемаше върху себе си смелостта да се сражава с злото, бездействието и изостаналостта. 95641049,7 Заратустра не проповядваше поклонение пред огъня, но се стремеше да използва пламъка като символ на чистия и мъдър дух на всеобщото и висшето господство. Печално, но факт е, че късните му последователи почитаха този символичен огън и се молеха на него. Накрая, след обръщането в тази религия на иранския принц, тя започна да се разпространява с меч. И Заратустра загина геройски в сраженията за това, което той смяташе за истина за господа на светлината. 95651051 Зороастризмът е единствената орантийска религия, в която са увековечени далматийските и едемически учения за седемте главни духа. Макар че това вероучение не създаде концепция за троицата, то в известна степен се приближи до учението за Бог седмократния. Изначалният зороастризъм не беше чист дуализъм, макар че ранните учения изобразяваха злото като съществуващо във времето наравно с доброто, то определено се поглъщаше във вечността от пределната реалност на доброто. Едва в последвалите времена хората започнаха да вярват в това, че доброто и злото си съперничат при равни условия. 95661050,2 Макар че традиционните представи на евреите за небесата и ада, точно както и доктрината за дяволите, в този вид, в който тя съществува в техните свещени книги, се срещаха в древните. Предания за бунта на Луцифер и Калигастия, основно те бяха заимствани от зороастризма в онези времена, когато евреите се намираха под политическото и културно господство на персите. Подобно на египтяните, Заратустра проповядваше за съдния ден, но той свързваше това събитие с края на света. 95671050,3 Даже религията, която дойде в Персия, за да смени зороастризма, изпита върху себе си забележимото влияние на това учение. Когато иранското духовенство реши да унищожи учението на Заратустра, то възкреси древното поклонение пред Митра. Митраизмът се разпространи в цял Левант и Средиземноморския регион и в течение на известно време съществуваше наред с юдаизма и християнството. Така ученията на Заратустра последователно оставиха следа на трите велики религии – юдаизма, християнството и чрез тях – на исляма.
9568-1050.4, но огромна пропаст лежи между възвишените учения и благородни псалми на Заратустра и съвременните изкривявания на неговите учения от парсите с техния огромен страх пред покойниците и вярата в небивалици, до които никога не се е принизявал Заратустра. 9569-1050.5. Този велик човек принадлежеше на уникалната група хора, която се появи в 6 век до Христа, за да запази светлината на Салим, да не даде напълно и окончателно да угасне този огън, който със слаба светлина светеше в мрака на света, показвайки на човека пътя към вечния живот. 7. Салимските учения в Арабия. 9571-1050.6. Ученията на Мелхиседек за единия Бог се вкорениха в арабската пустиня сравнително неотдавна. Така както в Гърция, салимските мисионери претърпяха на успех и в Арабия за това, защото неправилно изтълкуваха инструкциите на Мелхиседек относно прекомерната организация. Но разбраното по своему предупреждение на Мелхиседек, да се въздържат от всякакви опити да разпространяват Евангелието с помощта на военна сила или гражданска принуда, не ги спря. 9572-1050.7. Даже в Китай или Рим ученията на Мелхиседек не претърпяха такъв пълен провал, както в този пустинен регион в съседство с самия Салим. В продължение на още много години, след като повечето народи на изтока и запада започнаха да изповядват съответно будизма и християнството, арабската пустиня оставаше такава, каквато беше в продължение на хилядолетия. Всяко племе се покланяше на своя древен фетиш и в много семейства имаше домашни богове. Дълго време продължи борбата между Вавилонската Ищар. Древноеврейския Ехве, иранския Ахура и християнския Отец на Господ Иисус Христос. Нито веднъж нито една от техните концепции не можа напълно да измести другите. 9573-1051.1. В различни места на арабската пустиня обитаваха семейства и кланове, които се придържаха към смътната представа за единия Бог. Такива групи свято пазеха преданията за Мелхиседек, Авраам, Мойсей и Заратустра. Съществуваха много центрове, които можеха да се отзоват на Евангелието на Исус, но за разлика от отстъпчивите и изобретателни мисионери, действащи в средиземноморските страни, християнските мисионери от арабската пустиня бяха сурови и непреклонни хора. Ако последователите на Исус се бяха отнесли по-сериозно към повелета «Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието», и ако бяха по-снисходителни в своите проповеди и по-малко взискателни във второстепенните, измислени от тях социални изисквания, много земи с радост щяха да възприемат простото Евангелие на сина на дърводелеца, в това число и Арабия. 9574-1051.2. Независимо от факта, че на великите монотеистични вероучения на Левант не се отдаде да се закрепят в Арабия, тази пустиня успя да създаде религията, която като по-малко строга в своите социални изисквания беше все пак монотеистична. 9575-1051.3. Примитивните и неорганизирани вярвания на пустинята се отличаваха само с един фактор, характерен за цялото племе, раса или нация, а именно, със своеобразното и повсеместно уважение, с което почти всички арабски племена се отнасяха към някакъв черен каменен фетиш в един от храмовете на Мека. Тази точка на съприкосновение и общо поклонение в последствие доведе до появата на исляма. Това, което Яхве, духът на вулкана, беше за еврейските семити, капският камък стана за техните арабски роднини. 9576-1051.4. Силата на исляма е в неговото ясно и отчетливо изображение на Аллах като единственото единно троинствено божество, неговата слабост, в използването на военна сила за разпространяване на вярата и във влушаването на положението на жената. Но исламът последователно се придържаше към своята представа за едното всеобщо божество на всичко съществуващо, който познава незримото и зримото. Той е милосърден и състрадателен. Наистина Бог е изобилен в своето великодушие към всички хора. И когато съм болен, именно Той ще ме изцели. Защото всеки път, когато трима водят беседа, Бог присъства като четвърти, тъй като нима Той не е първият и последният, видимият и потайният. 9577-1051.5, представено от Мелхиседек от Небадон. Книгата Орантия. Документ 95 части съдържание. Документ 97. Документ 96. Ехве, Бог на евреите. 9601-1052.1. Постигайки божеството, човек в началото включва в своята представа за него всички богове, след това започва да подчинява всички чужди богове на племенното божество и накрая изключва всички освен единия Бог, притежаващ крайна и висша ценност. Евреите съединиха всички богове в своята повъзвишена концепция за Господ Бога на Израил. Индусите също обединиха своите разнообразни божества в единна духовност на боговете, представена в Ригведа, докато месопотамците в това време сведоха своите богове до по-централизираната представа за Бел Мардук.
Тези монотеистични идеи съзряха в целия свят, скоро след като емакивента Мелхиседек се появи в палестинския Салим. Но концепцията на Мелхиседек се отличаваше от еволюционната философия включване, подчиняване и изключване. Тя се основаваше само на съзидателната сила и много скоро оказа въздействие върху висшата представа за божеството на Месопотамия, Индия и Египет. 9602-1052,2 кените и някои други ханаански племена традиционно почитаха салимската религия. В това се заключаваше една от целите на инкарнацията на Мелхиседек, да се укрепи религията на единия бог до толкова, че да се подготви пътят за посвещение на земята на сина на единия бог. Михаил едва ли можеше да пристигне на Урантия преди тук да се е формирал вярващ във всеобщия баща народ, сред който той да може да се появи. 9603-1052,3 палестинските кенеи продължаваха да изповядват салимската религия като своя вяра. Тази религия, във вида, в който тя беше в последствие приета от древните евреи, отначало изпита въздействието на нравствените учения на Египет, по-късно, теологията на Вавилон и накрая, представите за добро и зло, съществуващи в Иран. Фактически древноеврейската религия е основана на завета на Авраам с емакивента Мелхиседек. В еволюционен аспект тя е продукт на много уникални ситуативни обстоятелства, но от гледна точка на културата съдържа многобройни заимствания от религията, морала и философията на целия Левант. Именно чрез юдейската религия значителна част от нравственото наследство и религиозна мисъл на Египет, Месопотамия и Иран беше предадена на народите на Запада. Едно, представата за божеството при семитите. 9601-1052,4 ранните семити смятаха, че всяко нещо има свой дух. Това бяха духове от животинския и растителния свят, годишни духове. Владетели на потомството, духове на огъня, водата и въздуха. Това беше истински пантеон на духове, от които се боеха и на които се покланяха. И учението на Мелхиседек за всеобщия създател не можа напълно да унищожи вярата в подчинените духове или природните богове. 9601-2052,5 прогресът на древните евреи от политеизма, през хенотеизма, към монотеизма, не беше непрестанно и непрекъснато концептуално развитие. В еволюцията на своите представи за божеството те неведнъж се връщаха назад, докато във всяка епоха сред различните групи вярващи семити съществуваха различни понятия за Бога. В техните концепции за Бога периодически се използваха многобройни термини и за предотвратяване на объркването тези различни наименования на божеството ще бъдат определени съгласно тяхното място в еволюцията на еврейската теология. 9613-1053,1 Ехве беше бог на южните палестински племена, които свързваха тази представа за божеството с планината Хорив, Синайския вулкан. Ехве беше само един от стотиците и хиляди природни богове, които завладяха вниманието и изискваха поклонение от семитските племена и народи. 9614-1053,2 Ела Елион. В продължение на много векове след пристигането на Мелхиседек в Салим неговото учение за божеството съществуваше в различни варианти, но обикновено се означаваше с думите Ела Елион, Всевишният бог на небесата. Много семити, в това число и непосредствените потомци на Авраам, в различни периоди се покланяха и на Ехве, и на Елелион. 9615-1053,33 Елашаддей. Трудно е да се обясни какво именно означава Елашаддей. Тази представа за Бога беше сложен резултат на заимстване от ученията, изложени от Аменемоп в книгата на мъдростта, изменени от Ехнатон в доктрината за Атон и претърпели по-нататъчно изменения под влиянието на ученията на Мелхиседек, въплътени в представите за Елелион. Но с проникването на образа на Елашаддай в съзнанието на древните евреи в него започнаха да се появяват много черти, свойствени на вярата в Яхве, която изповядваха обитателите на пустинята. 9616-1053,4 Една от господстващите религиозни идеи на това време беше египетската концепция за божественото провидение, учението за това, че материалният разцвет е награда за служенето на Елашаддай. 9617-1053,54 Ела Сред целият този хаос от термини и неопределени понятия много благочестиви вярващи искрено се стремяха към поклонение пред всички тези формиращи се представи за божественост. Така, имайки предвид съставното божество, започнаха да използват името Ела. Този термин включваше и други природни богове на бедуините. 9618-1053,65 Елохим Дълго време в Киш и осъществуваха шумеро-халдейски групи, които проповядваха триединната концепция за Бога, основана на преданията за времената на Адам и Мелхиседек. Това учение премина в Египет, където на троицата се покланяха под името Елохим или в единствено число Елох. Египетските, а по-късно александрийските философи с юдейски произход учеха на това.
Единство на множеството богове и във времената на изхода, бягството от Египет, много съветници на Мойсей вярваха в тази троица. Но концепцията за тринитарния Елохим стана действителна част от древноеврейската теология, едва след като евреите се оказаха под политическото влияние на Вавилон. 96.1.9.1053.7.6. Иносказателни имена. Семитите не обичаха да наричат своето божество по име. Затова понякога прибягваха към многобройни иносказания като Божия дух, Господ, Ангел Господен, Всемогъщия, Съвятия, Всевишния, Адонай, Извечно Древния, Господ Бог на Израил, Създателя на небето и земята, Кириус, Ех, Господ Сеаваот и Отец Небесен. 96.1.1.0.1053.8. Йехова е термин, използван от неотдавна за обозначаване на завършеността на представата за Яхве, която окончателно се установи в процеса на дългата история на евреите. Но името Яхова влезе в употреба едва 1500 години след времената на Исус. 96.1.1.1054.1. Приблизително до 2000-та година до нея, планината Синай периодически се превръщаше в действащ вулкан и редки изригвания ставаха още в периода на пребиваването на израилтяните в този регион. Огънят и димът, заедно с оглушителните взривове, които съпровождаха изригванията на тази вулканчна планина, поразяваха обитаващите наблизо бедуини и ги довеждаха в състояние на благоговеен ужас и огромен страх пред Яхве. Впоследствие духът на планината Хорив стана бог на древноеврейските семитски племена, които започнаха да вярват в неговата върховност по отношение на всички останали богове. 96.1.1.2.1054.2. Хананите отдавна се покланяха на Яхве и макар че много кенеи в голяма или малка степен вярваха в Елейлион, свръхбога на салимската религия, повечето хананеи не се разделиха със своите племенни божества. Те не бързаха да се отказват от своите национални божества заради междунационалния, а още по-малко, заради междупланетен бог. Те не бяха склонни да вярват във всеобщото божество и затова тези племена продължаваха да се покланят на своите племенни божества, включително на Яхве, както и на сребърния и на златния телци, които символизираха представата на пастирите бедуини за духа на Синайския вулкан. 96.1.1.3.1054.3. Макар че сирийците се покланяха на своите богове, те също така вярваха в древноеврейския бог Яхве, тъй като пророците казаха на сирийския цар: техните богове са богове на планината, затова надделяха над нас. Хайде да се сражаваме с тях в равнината ви. Тогава ние със сигурност ще победим. 96.1.1.4.1054.4. С развитието на човешката култура второстепенните богове се подчиняват на върховното божество, великият Юпитър остава само във възклицанията. За монотеистите подчинените богове се превръщат в духове, демони, орисници, нереиди, феи, духчета, гноми, предсмъртни привидения и лоши очи. Древните евреи преминаха през хенотеизма и в течение на дълго време вярваха в съществуването на духовете на боговете, различни от Яхве, но все повече клоняха към вяра в това, че тези чуждородни божества са подчинени на Яхве. Те се съгласяваха с реалността на бога на аморите Хамус, но твърдяха, че той е подвластен на Яхве. 96.1.1.5.1054.5. От всички представи за бога, които възникваха сред смъртните, идеята за Яхве претърпя най-големи изменения. Нейната постепенна еволюция може да се сравни само с метаморфозите на концепцията за Буда в Азия, които съответно доведоха до представата за всеобщия абсолют, тъй както концепцията за Яхве доведе до идеята за всеобщия баща. Но исторически факт си остава обстоятелството, че макар че евреите да измениха своите представи за божеството, превърнало се от племенен бог на планината Хорив в любвеобилния и милосърден бог създател от по-късните времена, те не промениха неговото име. В продължение на цялата история на развитието на своята представа за божеството те го наричаха с едно и също име – Яхве. 2. Семитските народи. 96.2.1.1054.6. Семитите на изтока бяха добре организирани и добре управляеми ездачи, които нахлуваха в източните региони на плодородния полумесец, където се обединиха с вавилонците. Халдеите, живеещи в близост Дур, се отнасяха към най-развитите племена на източните семити. Финикийците бяха високоразвита и добре организирана група от смесени семити, владеещи западната част на Палестина покрай Средиземноморското крайбрежие. В расово отношение семитите принадлежаха към най-смесените народи на Урантии притежаваха наследствени фактори, получени почти от всичките девет световни раси. 96.2.2.1054.7. Отново и отново аравийските семити с сила си проправяха път в северната обетована земя, земята, в която течеше мляко и мед, но всеки път ги изтласкваха по-организираните и цивилизовани северни семити и хети. По-късно, по време на необичайно жестокия глад, много от тези чергърски бедуини пристигнаха в Египет като наемни работници за участие в строителните работи, но само за да изпитат горчивата участ на робите, тежкия ежедневен труд на прости и унизени работници по долината на Нил.
96231055,1 едва след епохата на Емакивента и Авраам някои семитски племена, поради своите своеобразни вярвания, започнаха да се наричат деца на Израил, а по-късно – юдеи, евреи и избран народ. Авраам не беше бащата на цялата еврейска нация. Той не беше даже прародител на всички тези семитски бедуини, които бяха държани в плен в Египет. Наистина, неговите потомци – пришълци от Египет, действително образуваха ядрото на бъдещия еврейски народ. Но абсолютното мнозинство мъже и жени, влизащи в колената на Израил, никога не са били в Египет. Те бяха само чергари, които бяха решили да приемат Мойсей като свой вожд, когато децата на Авраам и техните семитски съратници от Египет пресякоха Северна Арабия. 96241055,2 учението на Мелхиседек за Елейлион, Всевишния, и обещанието за божествено благоволение чрез вярата бяха в голяма степен забравени към времената на поробване от египтяните на семитските племена, на които скоро предстоеше да образуват еврейската нация. Но в течение на целия свой плен тези аравийски чергари, следващи древните традиции, пазеха вярата в Яхве като за свое национално божество. 96251055,3 повече от 100 различни аравийски племена се покланяха на Яхве и ако не се смятат от гласите от изложената от Мелхиседек концепция за Елейлион, получила разпространение сред повече образовани египетски прослойки, включително смесените египетски и древноеврейски кланове, то религията на простите роби, пленените евреи, беше видоизменен вариант на стария ритуал на поклонение пред Яхве, основан на магии и жертвоприношения. 3. Несравнимият Мойсей. 96.31.1055,4 началото на еволюцията на древните представи и идеали за висшия създател е свързано с изхода на семитите от Египет под ръководството на великия вожд, учител и организатор, Мойсей. Неговата майка произхождаше от царско-египетско семейство, баща му семит служеше като посредник между властите и пленените бедуини. Затова Мойсей притежаваше качества, наследени от най-добрите расови източници, неговите предци бяха до толкова смесени, че е невъзможно да го причислим към някаква определена расова група. Ако той принадлежеше към този смесен тип, то никога нямаше да може да прояви необикновената разностранност и способност към адаптация, които му позволиха да се справи с тази разнообразна орда. Присъединила се към семитските бедуини, избягали под негово предводителство от Египет в арабската пустиня. 96.32.1055,5 Независимо от съблазнителността на културата на Нилското царство, Мойсей реши да сподели съдбата с народа, на когото принадлежеше неговият баща. Докато този велик организатор разработваше планове за освобождението на народа на неговия баща, бедуинските пленници имаха жалко подобие на религия. Всъщност те нямаха истинска представа за Бога, нито надежда в този свят. 96.33.1055,6 Нито един вожд не се е залавял с превъзпитанието и възвисяването на по-жалка, потисната, угнетена и невежа група хора. Но в кръвта на тези роби се таеха скрити възможности за развитие и в тяхната среда имаше достатъчен брой създадени предводители, обучени от Мойсей при подготовката на бунта и порива към свобода, за да образуват група от способни организатори. Тези по-развити хора служеха като местни надзорници над своите съплеменници. Те получиха известно образование благодарение на авторитета на Мойсей сред управителите на Египет. 96.34.1056,1 Мойсей се опита да се договори за свободата на своите събратя семити по дипломатически път. Заедно със своя брат той сключи с египетския цар договор, който им даваше правото мирно да напуснат долината на Нил и да отидат в аравийската пустиня. За своята дълга служба в Египет те трябваше да получат неголямо заплащане в пари и имущество. От своя страна евреите се задължаваха да поддържат дружески отношения с фараоните и да не влизат в каквито и да било антиегипетски съюзи. Но по-късно царят сметна за възможно да се откаже от този договор под предлог, че шпиони са му донесли за вероломството на бедуинските роби. Той твърдеше, че те се стремят към свобода с цел да вдигнат чергарите от пустинята на борба с Египет. 96.35.1056,2 Но Мойсей не униваше. Той чакаше своя час и след по-малко от година, когато цялата египетска армия беше заета едновременно с отразяването на ливийското настъпление на юг и с нахлуването на гърците по море на север, този безстрашен организатор, чрез дръзко нощно бягство, изведе своите съотечественици от Египет. Този порив към свободата беше внимателно планиран и умело изпълнен. И те се здобиха с успех независимо от това, че по петите ги преследваше фараонът с неголям отряд. Всички египтяни паднаха от ръцете на отбраняващите се бегълци, оставяйки множество трофеи. Тази плячка беше умножена с ограбваното от напредващата армия от избягали роби по пътя към пустинната родина на предците им. 4. Провъзгласяването на Яхве.
964-1056,3 еволюцията и възвишените учения на Мойсей оказаха влияние върху почти половината от целия свят. Това влияние се запазва и през 20 век. Макар че Мойсей разбираше по-прогресивната египетска религиозна философия, бедуинските роби почти нищо не знаеха за тези учения, но все още помнеха Бога на планината Хорив, когато техните предци наричаха Ехве. 964-2056,4 Мойсей беше слушал за ученията на Емакивента Мелхиседек както от баща си, така и от майка си и именно с общността на религиозните възгледи се обяснява на обичайният съюз на жените от царското семейство и мъжете от рода на пленниците. Тъстът на Мойсей беше Кеней, вярващ в Елелион, но родителите на освободителя вярваха в Елашаддей. Затова Мойсей беше възпитан в шаддеизма, под влиянието на своя тъст той стана елаелионист, а към времето на създаването на еврейския лагер в планината Синай след бягството от Египет формулира нова и разгърната концепция за божеството, с използване на всички предшестващи вероучения, която той благоразумно реши да провъзгласи на своя народ като разширена представа за техния древен племенен бог, Яхве. 964-3-1056,5 Мойсей се опита да запознае тези бедуини с идеите за Елелион, но още преди да напуснат Египет той се убеди, че те никога няма да успеят истински да разберат това учение. Затова той съзнателно реши да направи компромис, да превърне племенния бог на пустинята в единен и единствен бог на своите последователи. В ученията на Мойсей нямаше определени твърдения, че сред другите народи и нации няма други богове, но той решително настояваше на това, че Яхве е над всички и е повис от всички, особено за евреите. Но той винаги се чувстваше неловко, когато се опитваше да изложи на тези невежи роби новата и повисша идея за божеството под древното име Яхве, извечен символ на което беше златният телец на бедуинските племена. 964-4-1056,6 Обстоятелството, че Яхве беше бог на спасилите се с бягство древни евреи, обяснява защо те така дълго оставаха в района. На планината Синай и защо получиха именно тук 10-те заповеди, провъзгласени от Мойсей от името на Яхве, бога на Хорив. В течение на това дълго пребиваване на Синай стана понататъчното усъвършенстване на религиозните обреди на новоразвилата се юдейска религия. 964-5-1057,1 Едва ли Мойсей щеше някога да се здобие с успех при създаването на този в известен смисъл прогресивен ритуален култ и да съхрани своите последователи цели и невредими в продължение на четвърт век, ако не беше мощното изригване на планината Хорив на третата седмица от тяхното почтително пребиваване в нейното подножие. Планината на Яхве беше в огън и се издигаше дим като дим от пещ и цялата планина потрепери. Вземайки под внимание този катаклизъм, не е странно, че на Мойсей се отдаде да внуши на своите събрата учението за това, че техният бог е голям, ужасен унищожителен огън, страшен и всемогъщ. 964-6-1057,2 Мойсей провъзгласи Яхве за Господ Бог на Израел, избрал евреите за свой народ. Мойсей създаваше нова нация и постъпваше мъдро, придавайки на своето религиозно учение национален характер и говорейки на своите последователи, че Яхве е суров надзирател, ревнив бог. При все това той се стремеше да разшири тяхната представа за божествеността, внушавайки им, че Яхве е бог на духовете на всяка плът, че вечният бог е твое убежище, неговата власт е непреходна. Мойсей учеше, че Яхве е верен на завета, че той няма да ви остави, няма да ви погуби и няма да забрави завета с вашите бащи, защото Господ ви обича и ще удържи своето обещание, дадено на вашите предци. 964-7-1057,3 Мойсей предприе героичен опит да издигне образа на Яхве до положението на висше божество, представяйки го като Бога на истината, непорочен, справедлив и праведен във всичките свои пътища. Но независимо от това възвишено учение, ограничеността на разбиране на неговите последователи принуди Мойсей да говори за подобие на Бога на човека, за неговата склонност към пристъпи на ярост, гняв и жестокост и даже за неговата отмъстителност и чувствителност към поведението на хората. 964-8-1057,4 В ученията на Мойсей този племенен природен бог Яхве стана Господ Бог на Израел, който беше заедно с евреите в пустинята и даже в изгнанието, където скоро се появи представата за него като за бог на всички народи. Последващият плен, който направи евреите роби във Вавилон, окончателно освободи формиращата се представа за Яхве като за монотеистичната роля на бог на всички нации. 964-9-1057,5 Най-уникалната и поразителна черта на религиозната история на древните евреи е тази постоянна еволюция на концепцията за божеството, започвайки с примитивния бог на планината Хорив и еволюирайки в ученията на цял ред духовни лидери. Тя достигна високо ниво на развитие, е отразено в доктрините за божеството на двамата Исея, които провъзгласиха величествената концепция за любвеобилния и милосърден бог-създател. 5. Ученията на Мойсей.
96-51-1057,6 в Мойсей по необикновен начин се съчетаваха качествата на военен лидер, обществен деятел и религиозен учител. Той беше най-важният от всички световни учители и лидери в периода между Емакивента и Исус. Мойсей се опитваше да проведе в Израел много реформи, за които няма писмени свидетелства. За времето на един човешки живот той избави многоезичната орда от така наричаните древни евреи от робство и нецивилизовано скитничество, едновременно полагайки основата за последващото раждане на нацията и запазване на расите. 96-52-1057,7 За огромната дейност на Мойсей са се запазили толкова малко свидетелства, защото във времената на изхода древните евреи нямаха писменост. Повествуването за епохата и дейността на Мойсей беше съставено въз основа на преданията, съществуващи след изминаването на над 1000 години от смъртта на Великия вожд. 96-53-1058,1 Освен това много от усъвършенстванията, внесени от Мойсей в религията на египтяните и окръжаващите ги левантийски племена се обясняваха с кенейските традиции, възхождащи до епохата на Мелхиседек. Без учението на Емакивента, предадено на Авраам и неговите съвременници, древните евреи биха излезли от Египет лишени от всякаква надежда. Мойсей и неговият тъстиото събраха останките от традициите на Мелхиседек, от тези учения, съединени с образоваността на египтяните, се ръководеше Мойсей при създаването на усъвършенстваната религия и обреди на израилтяните. Мойсей беше организатор, той избра най-доброто от религиите и нравите на Египет и Палестина и свързвайки тези обичаи с традициите на Ученията на Мелхиседек създаде системата от религиозни обреди на древните евреи. 96-54-1058,2 Мойсей вярваше в провидението, увличаха го. Египетските учения, отнасящи се до свръхестественото управление на Нил и други природни стихии. Той притежаваше възвишена представа за Бога, но беше пределно искрен, когато учеше евреите, че ако се покоряват на Бога, то Той ще ви възлюби и благослови, ще направи многоброен вашия народ. Той ще размножи плода от вашата отруба и плода на вашата земя, хляба, виното, маслото и вашите стада. Благословенията ваши ще надминат благословенията на всички други народи и Господ, вашият Бог, ще отведе от вас всички болести и няма да допусне до вас нито една от ужасните болести на Египет. Той даже каза, помнете Господа, вашия Бог, защото това ще ви даде сила да придобиете богатство. И вие ще давате назаем на много народи, а самите вие назаем няма да вземате. Вие ще господствате над много народи, но те няма да господстват над вас. 96-55-1058,3 Но беше наистина тъжно да се гледа как великият разум на Мойсей се стараеше да приспособи възвишената представа за Ела Елион към разбиранията на неграмотните и невежи евреи. На събранието на своите вождове той грамогласно завеща, има само един Господ, вашият Бог, и няма друг Бог освен Него, докато на разноликата тълпа той заявяваше, кой ще се сравни с вашия Бог сред всички богове. Мойсей мъжествено и отчасти успешно се обяви против фетишите и идолопоклонството, заявявайки, в този ден, когато вашият Бог говореше с вас на планината Хорив от огъня, Бог нямаше образ. Освен това той забрани да се правят каквито и да било идоли. 96-56-1058,4 Мойсей се боеше да провъзгласи милосърдието на Яхве и предпочиташе да внуши благоговеен страх пред Божието правосъдие, говорейки, Господ, вашият Бог, е Бог на боговете, владетел на владетелите, великият Бог, могъщият и страшен Бог, в очите на когото всички са равни. Опитвайки се да обуздае бойните кланове, той заявяваше, вашият Бог умъртвява, когато го напуснете, той изцелява и оживява, когато му се покорявате. Но Мойсей учеше тези племена, че те ще станат избран народ Божий, само при условие, че изпълняват всичките му заповеди и съблюдават всичките му закони. 96-57-1058,5 В онези древни времена евреите почти не ги учеха за милосърдието на Бога. Те познаваха Бога като всемогъщия, Господ, великият воин, Бог на сраженията, славен в своето могъщество, разбиващ своите врагове. Господ, твоят Бог, е с теб в твоя стан, за да те спаси. Израилтяните вярваха, че техният Бог ги обича, но че той също така е и този, който е ожесточил сърцето на фараона и проклял техните врагове. 96-58-1058,6 Макар че Мойсей даде на децата на Израил някаква представа за всеобщото и благотворно божество, като цяло, в тяхното ежедневно възприятие, Яхве слабо се отличаваше от племенните богове на съседните народи. Тяхната представа за Бога беше примитивна, груба и антропоморфична. След кончината на Мойсей тези бедуински племена бързо се върнаха към своите полуварварски идеи, предишните богове на Хорив и пустинята. Разширеното и по
Възвишено виждане на Бога, периодически излагано от Мойсей пред своите предводители, скоро бе забравено, докато мнозинството хора се обърнаха към поклонението пред своите фетиши, златните телци, символизиращи Яхве в очите на палестинските пастири. 9659-1059,1 Когато Мойсей предаде евреите под командването на Исус Навин, от него вече бяха събрани хиляди непреки потомци на Авраам, Нахор, Лот и други представители на родствени племена, превърнати в самостоятелна и отчасти самоуправляваща се нация от войничергари. 6. Представата за Бога след смъртта на Мойсей. 9661-1059,2 След смъртта на Мойсей неговата възвишена представа за Яхве започна бързо да се изражда. Исус Навин и вождовете на Израил почитаха Мойсеевите традиции за премъдрия, благотворен и всемогъщ Бог, но простият народ скоро се върна към по-древния образ на Яхве, който се установи някога в пустинята. И тази постепенна деградация на концепцията за божеството се задълбочаваше при сменящите се управления на различните племенни шейхове, така наричаните съдии. 9662-1059,3 Обаянието на необикновената личност на Мойсей. Поддържаше в сърцата на неговите последователи увлечение към все по-разширяващата се представа за Бога, но достигайки плодородната земя на Палестина, те бързо се превърнаха от пастири чергари. Уседнали и, в известна степен, улегнали земеделци. Тази еволюция на начина на живот и изменението на религиозните възгледи изискваха повече или по-малко пълна промяна в тяхната представа за същността на техния Бог Яхве. На първия етап от превръщането на суровия, груб, взискателен и гневен пустинен Бог на планината Синай в покъсната представа за Бога на любовта, правосъдието и милосърдието евреите почти напълно забравиха възвишените учения на Мойсей. Те едва не изгубиха всяка представа за монотеизма, едва не пропуснаха възможността да станат жизнено важно свързващо звено в духовната еволюция на Урантия на тази общност от хора, която запази ученията на Мелхиседек за единия Бог чак до инкарнацията на посвещенческия син на този баща на всички същества. 9663-1059,4 Отчаяните опити на Исус Навин да запази представата за върховния Яхве в съзнанието на съплеменниците си станаха причина за оповестяването «Аз ще бъда с теб, както бях с Мойсей и няма да отстъпя от теб и няма да те изоставя». Исус Навин смяташе, че на този маловерен народ, твърде разположен към своята древна национална религия, но не разположен да върви напред по пътя на религията на вярата и праведността, е необходимо сурово евангелие. Основната мисъл на учението на Исус Навин станаха думите «Яхве е Бог свети, Бог ревнив, Той няма да търпи беззаконието ваше и греховете ваши». Най-висшата представа на това време изобразяваше Яхве като Бог на силата, правосъдието и справедливостта. 9664-1059,5 Но даже в този мрачен период от време на време се появяваха учители, самотници, провъзгласяващи идващото от Мойсей видение за божествеността, «Вие, деца на порока, не можете да служите на Господа, тъй като Той е Бог свети. Може ли смъртният човек да бъде по-справедлив от Бога? Можеш ли, човече, да бъдеш по-чист от Твоя Творец? Можеш ли да откриеш Бога? Можеш ли в съвършенство да постигнеш Вседържителя? Да, Бог е велик и ние не го познаваме. Докосвайки се до Вседържителя, ние не го постигаме. Постигаме. 7. Псалмите и книгата на Йов. 9671-1060,1 Под ръководството на шейхове и свещеници древните евреи до някъде укрепиха своите позиции в Палестина. Но скоро се оттеглиха назад към изостаналите вярвания на пустинята и приеха от хананеите техните по-малко прогресивни религиозни обреди. За тях станаха свойствени идолопоклонството и всезадоволеността, а тяхната представа за божеството падна значително под египетската и месопотамската концепция за Бога, които се поддържаха от няколко оцелели салимски групи и са описани в някои псалми от така наречената книга на Йов. 9672-1060,2 Псалмите са произведения на десетки или повече автори, много от тях бяха написани от египетски и месопотамски учители. Във времената, когато Левант се покланяше на природните богове, съществуваха достатъчно много хора, вярващи във върховността на Елайлион, Всевишния. 9673-1060,3 Нито един друг религиозен труд не изразява такава дълбока набожност и такова изобилие на вдъхновените идеи за Бога. Както псалтират. И читателят би могъл да получи голяма полза, ако, четейки внимателно тази прекрасна сбирка на религиозни съчинения, обръща внимание на източника и хронологията на всеки отделен химн, изпълнен с възхвали и поклонения, и помни, че нито един друг сборник от текстове не обхваща толкова огромен промеждутък от време. Псалтирът е изложение на различните представи за Бога, към които се придържаха привържениците на салимската религия на цялата територия на Левант, и обхваща целия период от Аменем до Исея. В псалмите Бог е представен във всички фази на разбиране, от примитивната идея за племенно божество до изключително разширения идеал на по-късните евреи, в
в който Яхве бива изобразен като любвеобилен управител и милосърден баща. 9.6.7.4.1060.4 При такъв подход псалтирът представлява най-ценният и полезен набор от религиозни възгледи, събирани някога от човек, чак до 20 век. Боготворещият дух на този сборник от химни превъзхожда всички останали свещени книги на света. 9.6.7.5.1060.5 В продължение на почти 300 години множество религиозни учители на Месопотамия създаваха многоликия образ на божеството, представен в книгата на Йов. Запознавайки се с възвишената представа за божествеността, от която е проникнат този сборник от месопотамски вероучения, ще видите, че в периода на духовен упадък на Палестина истинската представа за Бога най-добре се запази именно в околностите на Ур в Халдея. 9.6.7.6.1060.6 Обитателите на Палестина често постигаха мъдростта и вездесъщността на Бога, но рядко – неговата любов и милосърдие. Яхве от това време изпраща зли духове за покоряване на душите на неговите врагове, той благоприятства своите собствени послушни деца, проклинайки и сурово осъждайки всички останали. Той спира за мислите на лукавите и хваща мъдрите в собствените им капани. 9.6.7.7.1060.7 Само в Ур се появи човек, заявил на всеуслушание за милосърдието на Бога. Той ще се моли на Бога и ще придобие неговото благоволение. И с радост ще се взира в неговото лице, тъй като Бог ще възвърне на човека божествената праведност. Така се проповядва от спасението, божественото благоволение чрез вяра. Той ще прояви милосърдие над крещите се и ще каже, спаси го от смърт, защото аз открих как да платя неговите грехове. Ако някой каже, аз греших и изменях направдата и това не ми донесе полза, Бог ще спаси неговата душа от преизподнята и той ще види светлината. Нито веднъж от времената на Мелхиседек Левант не е чувал толкова гръмки и въодушевляващи проповеди за спасение на човека, както това необикновено учение на Елиуи, пророк от Ури. Свещеник на салимските вярващи, представляващи това, което е останало от колонията на Мелхиседек в Месопотамия. 9.6.7.8.1061.1 Така останките от салимските мисионери на Месопотамия пазеха светлината на истината в периода на разединение на древноеврейските народи чак до появата на първия от дългата поредица учители на Израил. Без да скръстват ръце, тези учители създаваха една представа след друга, докато не достигнаха до идеала за всеобщия баща създател на всички същества, най-висшата представа за Яхве. 9.6.7.9.1061.2 Представено от Мелхиседек на Небадон.